Итан бе връхлетян от нов образ в мислите си. Четирите големи кораба, нашарени с петна, набираха скорост. Горгонските кораби атакуват, каза на Джаксън, който предаде информацията, получи разделен отговор и се обърна към момчето. На радара няма нищо. Отворете очичките горе. Пригответе урадията. Раздаваше команди по комуникатора си Дериман. Те след току-що бяха слезли по стълбите. Точно зад тях се движеха шестима униформени войници с шлемове и автомати. Те се разгърнаха във формация ветрило. Прицелиха се във входа, който понесе още няколко удара и накрая плочата се разпадна на назъбани парчета, а подат потрепери и изтена като човек, който сънува кошмар. Какво е това? Обърна се Дериман към Итан. Очилата му бяха накривени по лицето му блестеше пот и гласът му бе изтънял от страх. Знаеш ли какво е? Да, отвърна Итън. Доскоро беше училище на автобус. При следващия удар останките на напуканата, каменна плоча рухнаха навътре. През кълбата прах в гаража пропълзя огромен звяр. Беше почти със същия жълт цвят като номер, само че сега имаше в притурка и шарки в черно и червено. Итан забеляза дълъг няколко фута червен рок от кост да стърчи от триъгълна глава, с провиснала челюст, пълна с лъскави, остри като брасначи зъби. Във всеки от върховете на триъгълника беше втъкнато по едно изпъкнало, пурпурно око. Естественият таран беше покрит с овенчани с черно шипове, някои от които, счупени от блъскането в камъка, изкапаща от тях млечно бяла течност. Момчето осъзна че енергийният лъч е преобразил по този начин желязната клетка, която войниците бяха заварили към предницата на автобуса в Денвър. Номер вече беше триок звяр, целият покрит с набръчка на плът и стегнати релефни мускули. Примъкна се в гаража на закривени абаносови ногти, които оставяха резки в бетона. Тялото му беше дълго поне колкото самия автобус, към 40 фута плюс още 5 за тарана му. И в диаметър беше колкото автобуса, а на хълбука му се виждаха черни квадратни петна, които сигурно представляваха отпечатъци от прозорците. Войниците и всички присъстващи в гаража зяпаха, вцепенени от ужас, а съществото започна да се надига и двуострата му опашка шибаше насам натам. Главата и раменете му се удариха в тавана, изчупиха някои от стъклените тръби на лампите. Огън изкрещя уин след искакофония от шум и ослепителни проблясъци. Шесте автомата и всички други оръжия в помещението започнаха да разкъсват звяра с куршуми. Съществото се отдръпна и заразмахва ногти във въздуха. От пещероподобната му уста под костения таран се разнесе писък, който се надигна до вой и продължи да покачва частотата, докато не натруши прозорците на минивановете и не накара всички в гаража да изтърват оръжията си и да затиснат ушите си с длани. Няколко от войниците паднаха на колене. Итан също се принуди да прикрие ушите си. Звукът беше вцепеняващ. Оръжие е способно да пречупи волята на всеки изправен пред въздействието му човек. Когато секна, всички отново грабнаха оръжията и стрелбата продължи, но двама от войниците и трима от агентите бяха паднали на пода и лежаха замаяни. Огън! Огън! огън. Крещеше уин след. Дори на итън гласът му се струваше приглушен, а ушите му още звънтяха от звуковото оръжие на тварта. От стотици дубки в плата на звяра бликаше черна течност. Опашката му замахна и метна единия миниван върху другите два. Изправено с лице към хората чудовището издаде повторен писък, който отново заби звукови острията от болка в главите и замая сетивата. Този път Дериман падна на колене и Уин след се олюля крачка назад, притиснал длани към ушите си. Джаксън се опита да продължи стрелбата, но не успя. Пистолетът падна от ръката му и той също рухна. Итан се олюля, затиснал здраво уши и с чувството, че цялото му тяло е обвито от пронизващ пламък. Дори в гърча на това мъчение му хрумна, че ултразвуковите писъци на съществото не просто влияят на ума с силата и честотата си, а въздействат и на участък от човешката нервна система, който отразява болка. Падна на колене и след това се катурна на дясната си страна с сключени челюсти и здраво стиснати клепачи. При все цялата мощ, която владееше, притисна колене към гърдите си и тялото му се разтресе в агония, която го връхлиташе на отровни вълни. Горе в стая Дейв усети вибрация, долови е и мъжът с карабината, който беше пратен там да го пази. Какво по дяволите беше това? Попита той. Все още пищеше аларма, включила се след отекналия преди няколко секунди изстрел и тя беше изкарала Дейв от банята, където отида да си налее вода. Сейбър 4,8, каза мъжът в комуникатора си. Какво става Джонси? Имаме код червено на ниво 2. Дойде кратък и притеснен отговор. Някакъв пробив. За сега нямам подробности. Тъй е ли промърмори Дейв? Не мога да говоря. Тръгвам, каза мъжът в другия край на комуникатора. Пазачът в стаята отвърна. Прието, пробив ли? Дейв усети подат отново да потрепва. Каквото и да е влязло вътре, ще да е голямо. Просто се отпусни. Заповедите ни са да не мърдаме от тук. Да се отпуснали? Да не си луд? Кога ще ми доведеш някого? който е в състояние да ме изслуша. Сър, сега не е моментът, да? Точно сега е моментът. Дейв тръгна към вратата и пазачът замахна с дулото на карабината към лицето му. Биячът надникна с отвращение в цевта, а после със същото изражение. И в очите на мъжа излизам да видя какво по дяволите става. Ако искаш да дойдеш, чудесно. Ако искаш да ме гръмнеш, давай сега, понеже това е единственият начин да ме задържиш в тази стая. Сър, имам ясни заповеди. Войникът сложи пръст в спусъка. Разлюля ги нова вибрация. Алармата продължаваше да вие. Дейвид каза. Стреляй, щом се налага. Пресегна се да завърти ключалката на вратата, която пазачът беше заключил и младият. Решителен агент от Secret Service пристъпи пред него с карабина, все още прицелена в главата му. Дейв изпита желание да го удари, но веднага, щом вдигна и умрук, си помисли, че най-вероятно ще бъде гръмнат, не смъртоносно, а в крака или рамото, и това незабавно ще го извади от играта. От комуникатора на агента се разнесе глас. Майк, код червено на ниво 2. Нуждаят се от пушки. Слизай веднага долу. Пазя един от новодошлите. Отменям заповета. Остави ги заключени и идвай насам. Няма да ме заключиш, възпротиви се Дейв. Няма начин. Ще разбия проклетата врата. Прието, агентът свали комуникатора си, но задържа карабината прицелена. Отстъпете назад, сър. Ще мина през тази врата по един или друг начин. Кълна се, ще я разбия. Застреляй ме на място, щом трябва. Младежът се поколеба, а гладко избръснатото му лице остана безизразно. След това, разкъсван от противоречия, внезапно направи гримаса. Дявол го взел. Трябва да си човек, толкова дяволски упорит си. С тези думи отключи вратата. Може да ме пъхнат в карцера заради това, но ела, само не ми се пречка и в краката. Излязоха в коридора, където откриха, че Джефърсън Джерико е използвал уменията си, за да убеди своя пазач да го пусне от А. Джефърсън и младежът тък му излизаха през вратата. Дейв предположи, че и вторият пазач също е бил уведомен за нуждата от оръжие, и мръсникът не е искал да остане в стаята, която е усещал като място, готово да се разпадне по шевовете. Двамата пазачи се втурнаха по коридора. Какво става? Надвика Джеферсън писъка на алармата. Някакъв пробив на долното ниво. Пробив ли? Какво е влязло? Не знам. Каквото и да е, от него подат се. Дейв мер на странно движение, един вид изкривяване на въздуха отляво на Джеферсън и на около 8 фута по нататък по стълбите. Целият настръхна. Неизвестен звук надмогна писъка на алармата и отекна от стълбите и по коридора и накара и двама им с проповедника да се присвият от болка. От трепкането на въздуха се оформи то ловище. Беше едър мъж, масивен и широкоплещест, Макар скулите му и мъничките абаносови очета да бяха хлътнали от недояждане. Имаше спластена, дълга до раменете коса и двумесечна набола брада. Носеше тъмно синя риза, сиви панталони и мръсни черни маратонки. Волоп каза безизразно. «Дойдох за момчето, но имам разрешение да позная екстаза, като първо ви убие и двамата». Когато чудовището прекрати звуковата си атака, Итън се надигна на колене тялото му гореше, беше му трудно да се съсредоточи над болката и усещането, че мозъкът му всеки момент ще гръмне. Видя чудовището да пристъпва напред, приведено под ниския за него таван. Триъгълната му глава разби още няколко лампи, а раздвоената опашка метеше напред-назад по цимента, като този път удари маслените филтри и ги запрати срещу рафтовете, където се съхраняваха акумулаторите войниците бяха парализирани, неспособни да вдигнат оръжията си. Джаксън лежеше на земята заедно с Дариман и генерал Уинслет, всички в агония. На стълбите тък му се появяваха още войници. Те спряха, за да стрелят с карабините си по звяра, и макар че куршумите избиваха струйки извънземна кръв, дори не забавиха крачките му. Преди съществото да успее да извърши следващата атака, миротворецът се прицели Изпънал напред и двете си ръце. Сконцентрирана мисъл, която проряза болката, той изпрати в посока на чудовището и с почти светлинна скорост, светкавици от пукаща енергия и хиляди огнени торпеда, които само той виждаше. Улучи противника си в гърдите. Мястото незабавно почерня и хлътна. След това избухна в пламъци. Твърта се олюля за днешком, опашката й се стовари върху единия миниван, и го запрати срещу отсрещната стена на Няма и Дозина, фута от Итън и останалите. Както гърдите му горяха, чудовището нададе поредния високочестотен писък, чиято сила бе почти като физически удар, който запрати момчето обратно на пода и преустанови стрелбата на карабините, които мъжете на стълбите изтърваха. През мъглата от болка и напрежение Итън видя, звяра отново да се улюлява крачка напред – а от гърдите му капеха парчета горящо месо. Идваше да смаже него и останалите, и извънземният не можеше да се фокусира, за да се бори с неземния писък, който го смазваше. Въпреки това се опита да се изправи на колене, да насочи силата си към прииждащото чудовище, а писъкът продължаваше, взривявайки още лампи по тавана на гаража. В коридора на горното ниво Джеферсън каза едно едничко нещо на Дейв. «Бягай!» Лицето на Волп се надипли, сякаш маската му щеше да падне всеки момент. За времето, нужно на Джеферсън да изрече предупреждението, дясната ръка на Горгона се превърна в петнисто, люспесто нещо, нашарено с черно и кафяво. Ръката вече не беше ръка, а жълчиш, покрит с по-малки черни шипчета. Всяко назъбено и гърчещо се. Волб направи две крачки към жертвите си и смъртоносният крайник се изстреля напред, а Джефърсън и Дейв отстъпиха. Пасторът видя ръката да се удължава и шишът да се насочва към гърдите му с зловеща сила. Осъзна, че дори ако се обърне да побегне, ще бъде пронизан в гърба. И след това вратата на а се отвори помежду им и прихвана ръката на горгона, а шишът се заби в дъската сред порой от дървени трески. Излизащият от стаята тайна агент изпищя ужасено, тъй като извънземното оръжие на Косъм бе пропуснало да разсече гърдите му. Мъжът имаше секунда да осъзнае опасността, да обърне карабината към съществото и да пусне три изстрела към областта, където би се намирало сърцето, преди лявата ръка с черната си змийска глава и метални зъби да го сграбчи за главата и да я е схруска. Вътре в стаята Хана видя мозъка на младежа да се изплисква и като олимпийски атлет се гмурна в банята, където заключи вратата и дръпна завесата на душа, за да се свие в ваната. Между Дейв, Джеферсън и Волп се отвориха още две врати и предупредени от изстрелите. Агентите излязоха от стаите си с готови за стрелба оръжия. «Убийте го!» – изкрещя Дейв. Единият агент се смръзна на място при вида на същество, чието ръце се гърчат като змии по коридора, но другият успя да вкара два куршума, които избиха парчета от челото на волп. По лицето на извънземния рук на нещо, напомнящо на вид човешка кръв. Истрелите бяха разкрили вътре в раната пулсиращ и зловещ орган, до също кокълчета на поразена от проказа ръка, която свива и отпуска и умрук. Пронизващата ръка се отдръпна и сега отново се стрелна напред към мъжа, пробил дубки в челото на волп, но човекът се оказа попъргав и сръчен от нещастниците, които Джефърсън видя изклани във Форт Колинс. Той отскочи в страни и шипът отново се стовари върху вратата зад гърба му. Другият агент успя да се вземе в ръце и започна да стреля със собствената си карабина от разстояние едва няколко крачки. Куршум удари долната челюст на Волп и я е откъсна, друг го прониза в гърлото и трети отлепи парче от лявата му буза. Змия главата. Ръка замахна още докато ръката с шише се оттегляше, но и от мястото, където стояха по-назад в коридора зад защитата на двете карабини, Дейв и Джефърсън забелязаха, че Волп не се контролира добре. Металните зъби на змиеглавата ръка се забиха в целотексовите плочки на тавана и ръката с шиша не се прибра изцяло, а остана просната на бежовия мокет като победен питон. Първият агент от Secret Сървис отново откри огън, този път с прицел в главата на Волп. Пронизваше я с куршум, след куршум, а съсипаното лице на горгона се гърчеше и кривеше, едното око изкочи от орбитата и носът се превърна в дупка, през която пулсираше отвратителната извънземна тъкан. Волб се обърна и побягна към стълбите, влачейки ръката с шиша по пода. Двамата агенти, редом един до друг, го последваха с бърза крачка и не спряха да стрелят по олюляващия се и бягащ пред тях пришелец. Някъде отдолу се разнесе ехо от пронизващ слуха писък, което ги принуди да застинат на място, вцепенени от звука. Дейв и Джефърсън усетиха остра като нож болка в тъпънчетата си и гръбначните им стълбове се превърнаха в колони от огън. Парализиран, Дейв осъзна, че каквото и да става там, долу, не върви на добре. Волп се измъкна по стълбите и двамата агенти предпазливо го последваха. От каметажа на гаража се разнесе трясък на метал и подат отново се разтресе. Джефърсън изкрещя, аз съм нагоре и хукна към другото стълбище в далечния край на коридора, намислил да остави колкото се може повече пространство между себе си и неизвестното чудо, което атакуваше нивото отдолу. Дейв го остави да се отдалечи. Негова главна грижа бяха приятелите му. Повторен отглас от писък се търколи нагоре по стълбите и бликна в коридора. Този път болката в тъпанчетата и гръбнака беше толкова силна. Все едно палеха нервите му с горелка че биячът се блъсна в стената и притисна длани към ушите си. Залитна в най-близката стая с намерението да потърси приятелите си и все някакво прикритие. В гаража писъците на горящото чудовище кънтяха пронизително, достатъчно силни да нарежат мозъка на лентички и да разрушат всякаква воля за съпротива. Човешките сетива на Итън бяха смазани, изпитваше също толкова силна болка, колкото и мъжете, проснати почти в безсъзнание, около него. Усети подат да потръпва, когато съществото се потътри към тях и спънало ногти да нацепи с тях всяка плът, която успее да докопа. Писъкът на звяра секна, но отзвукът му още поддържаше кладата в тялото и ума на Итан. Войниците и агентите бяха напълно безпомощни. Момчето с огромно усилие се пребори да се изправи на колене, едва гледаше през кървавата мъгла в очите си. Чудовището почти беше стигнало до защитниците, макар че гърдите му горяха и на земята се стичаше в течнена плът. Итан си помисли, че то ще разкъса човеците, а и неговото собствено тяло, без значение колко много го искаха жив горгоните. Миротворецът протегна и двете си ръце напред в последен опит да изпари съществото. През разтърсващата и мъчителна болка осъзна, че зад гърба му стои някой. Извърна глава и видя към него да се улюлява съществото, което разпозна като Джак Волп, само че покрит с изкуствена кръв и с почти съсипана човешка маска. Ръцете на Горгона бяха с неравна дължина и от петниста плът, която висеше от ръкавите на окървавената му тениска и се влачеше по пода. Променяха се от прилика с човешка плът, и човешки ръце до маса от шипове и изкривена змийска глава и обратно. Итан откъсна очи от гротескната гледка. От прицела на двете си длани изстреля бели торпеда от енергия към главата на чудовището, която вече се беше на две сила над него. Стискаше зад зъбите си твърде човешки писък. Главата на съществото избухна в пламъци и след това набъбна и се взриви а парчетата литнаха през смрадливия, задимен въздух. Задните му крака се подгънаха и безглавото тяло рухна върху един от минивановете и джипа, смазвайки и двете превозни средства. Една от удължените ръце на Волп имаше на края си човешка китка с шест пръста и два палеца, а другата все още я красеше змийска глава. Ръката подскачаше като умираща риба, докато увреденият мозък на Горгона се опитваше да я нареди да сграбчи и за врата. В този момент от отсрещната страна на разбития гараж се появиха четири призрачни силуета. Седем фута високите, жилести войници на мъглявите добиха плътност за един удар на сърцето и онзи, който премина първи, стреля с бластера си без колебание. Двойка огнени топки прелетяха над Итан и улучиха Волп в средата на туловището. Момчето се обърна да види как горгонът пада, пламнал с заслепяващ червен огън и разкъсан почти надве. Но точно преди тялото да тупне на пода, то започна да трепка и да избледнява, а когато докосна земята, вече беше почти прозрачно. След него остана само тъмна аура, с едва забележим отпечатък от силуета, очертан във въздуха, но и той скоро също избледня и изчезна. Кралицата го спаси, помисли си Итан с замаян ум и плъмтящо от болка тяло. Тя го отведе там, където отново могат да го сглобят, като нов сега се налагаше да върне размазания си поглед върху четиримата мъгляви войници, крачещи към него по окървавения бетон. Знаеше, че също като волп и те са дошли да го отведат в зала, където остриетата им за дисекция щяха да унищожат тялото му в изучаване на онова, което представлява той, и начините за неговото практическо приложение. Не можеше да го позволи. Не, не можеше. Ушите му още звънтяха, но освен това чуи тихото пук-пук-пукна, както осъзна огнестрелни оръжия. Обърна се и видя, че още двама души с карабини са се спуснали по металните стъпала, проснали са се по корем на пода и стрелят по мъглявите. Джаксън също се беше надигнал на колене, и макар, че кървеше от ушите, а очите му бяха кървясали и подпухнали, се беше прицелил и равномерно помпеше куршуми срещу пришелците. През мъглата на дима, който се виеше от изгорелите гърди на мъртвото чудовище и разкъсаната му шия, Итън видя войниците да вибрират до замагляване и обратно, а куршумите минаваха през призраците им и рикошираха в стената отзад. Куршум от пистолета на Джаксън успя да улучи лицевата плоча на единия мъгляв точно когато. Той се връщаше в твърда форма, но отскочи, оставяйки само малка дръскотина по черния материал. След това куршумите на агента свършиха и в отчаянието си той посегна към карабината, изтървана от един от другите поразени защитници. Мъглявите се намираха достатъчно близо, за да може Итан да различи малкия червен иероглиф долу в дясно на лицевите им плочи. Прецени, че е почетен знак. Водачът им носеше и допълнителна черта, признак на още по-висока чест. Когато Джаксън се прицели с карабината, командирът на мъглявите прекрати движението си и стреля веднъж с енергийното си уражие. Двойката топки се стрелнаха към Джаксън, но Итан със също толкова бърз замах ги отклони, от смъртоносния им курс и ги прати да цвърчат през стената. С помощта отново и на двете си ръце, той изстреля два от своите заряди към водача на мъглявите. Положеното усилие доведе до нова вълна от болка и усещането, че органите и костите на това тяло са на път да се стопят. Но от него изригнаха двойка вихрещи се торнада и полетяха към извънземното. Противникът му се замъгли с невероятна скорост. Войникът зад него не беше толкова бърз и именно това същество разкъса на парчета насочената енергия на Итан. Двамата други войници се замъгляваха стремително и се преместиха, преди да се появят отново на по-широко разделени позиции. Итан долови електрическо смущение точно от дясната си страна. Там, където командирът на мъглявите извибрира в плътна форма и посегна към него – за да вкопчи паешката си ръка в рамото му. Миротворецът се боеше от хватката му, понеже предположи, че заряд от нея може да парализира това тяло с болка и да го хвърли в безсъзнание, което, както знаеше, беше и крайната цел. На мъгляви обаче му се наложи да се замъгли отново, преди да успее да го докопа. Джаксън, и другите двама с карабините не спираха да стрелят по него, и няколко куршума рикошираха от пода в опасна близост до Итън и останалите, които още се бореха с ефектите от звуковата атака на чудовището. Един от другите мъгляви извибрира обратно достатъчно бързо, за да стреля с оръжието си по двамата с карабините. И Итън отново успя да отклони огнените топки от траекторията им. Куршум от пушката на Джаксън улучи войника в гърдите и го събори по гръб, но преди да падне, той отново се превърна в призрак и този път не се върна. Итан замери със струя огнени сфери и енергийни светкавици. Останалия самотен войник и го порази, преди той да успее да се защити или да материализира. Също като предишния и този избухна в порой горящи късове. Командирът на маглявите се появи отново на около 6 фута отляво на Итан и зад гърба му, почти върху Бенет Джаксън. Докато момчето се обърне и събере сили да смаже противника, войникът простреля агента от упор и двойката топки буквално го разкъса. Подхвърлена от взривната вълна, горната част от тялото на Джаксън, от главата до кръста, прелетя през гаража и точно когато Итан пускаше нова стена от експлозивни сфери и енергийни светкавици, мъглявият извибрира в небитието, и от срещната стена се покри с кратери от удара, а във въздуха се разхвърчаха парчета камък и строи прахоляк. Итан огледа кълбящата се миазма бял прах. Дъхът свиреше в дробовете на тялото му и главата му още тежеше от болка. Огледа гаража в очакване мъглявият водач да го връхлети от произволна посока. Но той не се появи повече. Секундите отминаваха. Итън предположи, че заповедите на мъглявите са били да го заловят, но не и да го убиват или усъкътяват. Те току-що бяха научили, че няма да позволи да бъде заловен жив. Отмина цяла минута. Миротворецът чакаше, но водачът на мъглявите не извибрира обратно в твърда форма. Накрая Итън погледна към зловещите останки на Бенет Джаксън. Горната част от тялото му гореше. А долната бе просната съвсем наблизо. Изключително високата температура беше калтеризирала двете половини на трупа. Тази екзекуция беше отмъщение за смъртта на войниците на командира на мъглявите. Итан си каза, че битката е преминала на лична основа, ако мъглявите могат да мислят по този начин. Така или иначе, щяха да разрушат онова, което не могат да пленят. И той знаеше, че вече са наясно беше твърде могъщ, за да му се позволи да живее, без значение какви оръжия биха могли да създадат от него. Командирът на Маглявите щеше да се върне всеки момент, вече снабден с заповед за убийство. Итан беше сигурен. Но в момента радарът му беше чист. Като изключим корабите, той се изправи несигурно и отново падна при първата си крачка. Светът сякаш се въртеше около него с зашеметяваща скорост. Надигна се и излезе полека, като плуване на сън през разрушения вход на бялото имени. Зрението му още беше замъглено от червеникава мъгла и ушите му продължаваха да звънтят. Но можеше да вдигне очи към жълтите облаци и да види два свята във война. Високо в небесата се водеше сражение. Корабите на мъглявите нападаха тези на горгоните ивици, фосфоресциращи червени и сини, и стрели се гонеха през облаците. Итан не беше в състояние да види с просто око корабите, нито пък чуваше отгласите от битката им. Като изключим ниския тътен, но ги виждаше в ума си, огромните триъгълни пъстри корпуси на горгоните и още по-масивния, елегантен черен кораб на мъглявите, от който се изсипваха стотици по-малки, едноместни лодки. Те се стрелваха напред, или за да бъдат разрушени от енергийните топки на горгоните, или при преминаването си край тях, да се нахвърлят на горгонската плът и да се взривят със смъртоносна сила. Горгоните за сега отвръщаха на удара, понеже Итан видя, докато наблюдаваше сражението, един от мъглявите кораби, широк 800 фута, да рухва през облаците с горящи в синьо пробойни по корпуса си, и да се разбива във върховете на около десетина мили разстояние. Червен енергиен лъч проряза небето и разцепи скалите на друг връх, разхвърляйки във въздуха огромни парчета скала. Миротворецът стоеше сам. Не беше сигурен как може да спре тази война. Предполагаше, че зона можеше да се окаже ключова. Осъзна, че е бил примамен да стигне до това място, преди президентът на САЩ да успее да се самоубие, понеже този човек бе единственият способен да осигури достъп до комплекса. Ако в зона имаше нещо, което наистина би могло да му помогне. Нещо от извънземно естество, което може да спре тази война и да спаси планетата от разрушение. Някой го хвана за рамото. Обърна се и видя Дейв, пребледнял и разтреперан. До него стоеше Оливия, а зад гърба й Хана и Ники. Приятелите му в този бурен, и измъчен свят. Дериман се заолюлява към тях. Лицето и косата му бяха побелели от каменен прах. Очилата накривени, а от дясното му ухо течеше кръв. Той тръскаше глава насам натам, сякаш в отрицание на кошмара, в който се бе превърнал животът. Итан се накани да заговори Дейв, но не успя да намери думи. Нямаше какво да каже. Ужасът говореше със собствен глас. Стояха до предпазната мантинела, сякаш на ръба на света, загледани в стрелкащите се лъчи на енергийните оръжия и в експлозиите сред облаците, докато самото небе не се разкъса и не изля порой върху ширналите се мъртви дървета и натрошени скали, където не смееше да стъпи човешки крак. 5. Каквото е писано. 29. Джеферсън Джерико побягна нагоре по стълбите и се озова изправен пред автоматичните карабини на двама войници, облечени в безупречни тъмно-сини униформи на морски пехотинци, с бели шапки и бели ръкавици. Изглеждаха така, все едно са направо родени да го направят на парчета. Бяха напънали с пусъците и лазерните прицели, чертаяха червени точки по гърдите на пастора, близо до сърцето. Един от пехотинците използва комуникатора си. Акс каза младежът, на вид 20 годишен, но с суровата, решителна физиономия на човек, който е и виждал и предизвиквал жестока смърт. Налагаше му се да говори високо, понеже алармата още виеше. Един от новодошлите е на ниво 4. Какво става там долу? Не му отговори никой. Грек. Къде си? Джефърсън беше вдигнал ръце и ги беше сложил зад тила си по тяхна команда. Имаме пробив, каза им той. Гласът му бе слаб и трепереше. Поне така казаха. Не знам какво е влязло, но има пробив. Знаем това, отвърна войникът. После отново се обърна към комуникатора си. Грек. Не линия е ли си, човече? Какво става? Долу има Горгон с Мотолеви Джеферсън. На ниво 3. Под нас. Грек отговори ми. Зад двамата пехотинци пасторът съзря поредния коридор. Тък му беше стъпил на площадката, когато тези двамата се изправиха пред него с готови за стрелба оръжия. Самото стълбище продължаваше и над тази площадка нагоре към следващите нива на комплекса. Младият двойник натисна друга комбинация копчета. Акс 2.0. Повтори кода. Фриско, там ли си? Горгонът продължи Джеферсън. Прилича до сущ на човек влезе и нещо друго, но не знам какво е. Той имаше чувството, че горещата кръв нахлува право в лицето му, а от облялата. Гостодена пот трепереше целият и си каза, че всеки момент ще припадне. Но се боеше да помръдне, понеже смяташе, че тези двамата ще го застрелят без колебание. Олюля се, а пред очите му танцуваха черни петънца. Фриско, кажи нещо. Може ли да помоля за малко вода? попита Джеферсън. Посмя да погледне през рамо към стълбите, понеже се боеше, че макар и накъсан на парчета, Волп идва да го убие. Моля ви, мисля, че... Затвори му човката. Нареди морският пехотинец на партньора си, който пристъпи напред. Завъртя Джерико и го блъсна в стената. След това опря дулото на карабината си между плешките му и го пребърка, макар че вече го бяха претърсвали, когато заедно с останалите влязоха в гаража. Фриско повтори пехотинецът в комуникатора си. На линия ли си? Няма да се обади, сподели другият двойник. Явно долу е пълна лудница. Какво става? Обади се нечи и друг глас, достатъчно високо, за да надвика алармата. Сержанта Кърс, кажете ми. В момента проучвам положението. Сър, но всичко е под контрол. Момчето беше добър лъжец, помисли си Джеферсън. Сержант Акърс най-вероятно бе насран от ужас, но говореше със спокойна увереност. Пасторът извърна глава да види кой е новодошлият, макар че вече знаеше. Разпозна гласа му и имаше само една причина за съществуването на това съоръжение, което да бъде пазено и от агенти на Secret Сървис, и от морски пехотинци. В коридора стоеше президентът на Съединените щати. Джейсън. Обърна се Джеферсън към президента Бил. Лично го беше срещал един единствен път преди много години, когато самият той бе известен като Леон Кашман и работеше в Арканзас като доброволец за Бил Клинтон. Джейсън Бил по онова време беше млад студент по право в Мисури, 4 години по-голям от Джеферсън и така двамата. Самоуверени и доста безгрижни мушмуроци. се бяха озовали на парти, където пушиха трева и обсъждаха умението на Леон да се промъква в порно кината, което доведе до буйна дискусия за прелестите на няколко актриси в тази професия. Това съм аз! Леон Кашман! Не ме ли помниш? Джейсън Бил носеше тъмно син костюм, бяла риза и вратовръзка на червени рейета, вързана на толкова стегнат възел, че изглеждаше така, сякаш всеки момент ще се задуши. На ревера му блестеше и глас американския флаг. Беше изтънял и костюмът и ризата идваха малко големи за съсухраното му тяло. Русата му грива беше посивяла напълно и поредяла отпред, но беше сресана с преднамерена прецизност и най-вероятно напръскана с лак за коса. Все още беше хубавец, много фотогеничен, но под напрегнатите му сини очи имаше кръгове, тъмни като синини. Дълбоки бръчки се врязваха в високото му и благородно чело. Челюста му бе провиснала и докато Джеферсън очакваше отговор, въгълчето на лявото око набил на бил на чена тик, който накара цялата половина на лицето му да се гърчи, като че ли е бил ударен или очаква предстоящ удар и вече трепери при тази мисъл. Леон Кашман повтори Джеферсън. Партито в апартамента на Джинджер Райт, Майера, първата дама, която нямаше нищо общо с Джинджер Райт, застана зад съпруга си. Наричаше се Аманда, с моминско име Гейл, дъщеря на президента на влиятелна финансова групировка от Мисури и самата тя, основателка на Агенция за връзки с обществеността, помогнала на Джейсън Бил да стигне от щатския сенат до овалния кабинет. Тя явно му помагаше и сега. Беше се хванала за него така, сякаш го крепеше да не падне. Кой е този човек? Попита бил охраната си. Речта му бе някак забавена и неясна. Тикът продължи и се усили. Защо е дошъл? Сър, моля, останете в покоите си, обади се Акърс. Държим всичко под контрол. Държа да зная. Алармите се включиха. Ванс не отговаря, когато му се обаждам, нито пък Бенет. Настоявам да узная точно какво е положението. Сър, моля ви. Сержант, след час ще правя по телевизията обращение към американския народ. Те заслужават да знаят каква е ситуацията. Президентът вдигна поглед към тавана, а лявата страна на лицето му се гърчеше като купа с черви. Тази аларма не може ли да я спрем? Веднага сър отвърна Акърс. Джеферсън видя младия пехотинец да поглежда към първата дама и тя кимна едва забележимо. Ако благоволите да се върнете в апартамента си, сър, ще изключа тази аларма и всичко ще бъде наред. Скоро ще дойдат да ми оправят грима, заяви Бил. Джейсън, опита Джеферсън отново. Писах ти, помолих те за снимка с автограф. Досети се какво име беше използвал при няколкото молби, които беше отправил за снимка с личен автограф, с която да впечатлява играчите на Едро. Джеферсън Джерико. Не си ли спомнеш? Президентът отвори уста и после я затвори. Върху погледа му се спусна мътна пелена. Да се прибираме от дома, Манди. Каза той на първата дама, която също беше покрита с бръчки и отслабнала, макар че на времето беше много красива. Спортистка, а не само ловка бизнес дама. Дългата и кестенява коса беше прошарена със сиво и хлътналите и дълбоко очи бяха празни и с цвят на пепел. Тя поведе съпруга си по коридора към двойни врати в далечния му край. Акс 2.0. Акър спробва пак комуникатора си. Обърна се към другия пехотинец с думите. Дявол да я вземе тази аларма. И отново разтърси устройството. Кит, там ли си? Отговори, човече. Дани, прието разнесе се задъхан глас. На заден фон се чуваше трополене на преминаващи хора, които тичаха по край говорещия и го бутаха. «Спокойно ли е при вас? Имаме си нашественик тук, един от новодошлите. Бръщо леви за някакъв горгон на ниво 3. Каква е истината? Имахме пробив. Прието. Какво влезе? Ще трябва да го видиш, за да повярваш. Едва те чувам, слухът ми е прецакан тук сме затънали в лайна до ушите. Док идва насам. Изгубихме Джаксън. Имаме и още петима в много лошо състояние. Изгубили сме Джаксън ли? Как? Не мога да говоря, Дани. С ужасно главоболие съм. Ясно, но какво се предполага да правя с кучия син тук? Задръж го. Ще проведем претърсване на всички нива, така че и при теб възможно най-скоро ще пратим някого край. На ниво 3 има мъртвец, обади се Джефърсън. Един от агентите. Горгонът го уби. Ти сядай долу, нареди му Акърс. Правиш само много бавни движения, ясно. Опри гръб в тази стена. Дръж си ръцете на тила. Сви крака пред себе си и стой мирен. Познавам президента. Още като студент по право го знам. Какво искаше да каже с това обращение по теле? Затваряй си плювалника и сяда и долу. Вторият пехотинец заби дулото на пушката си право в лицето на Джеферсън и малката червена лазерна точка светна на челото му. Джеферсън седна. И по-нататък щеше да има време да говори с Джейсън Бил, ако президентът изобщо си спомнеше за него. А за момента реши да не задава повече въпроси. Искаше да остане жив, и ако двамата пехотинци с пушките щяха да го пазят тогава идеално го устройваше да си седи там, където се намира. Дявол го взел, промърмори Иван Дериман, докато оглеждаше щетите на пострадалия гаражен етаж. Как по дяволите щяха да махнат от тук този труп? И как изобщо щяха да ремонтират входа? Бенет беше мъртъв. Някой от пострадалите, вече отнесени към лазарета, целият етаж беше на парчета, горе в небесата горгони и мъгляви още се сражаваха заради момчето поправка, извънземното приличащо на момче, което му беше казало, че битката постепенно се измества в страни от бялото имение. Главата му пулсираше и нервите му бяха изпържени, чуваше като през стена от памук и със сигурност имаше и вътрешни увреждания, понеже повърна кръв преди малко. Тази аларма, при всеувредения му слух се забиваше в мозъка като свредел. Някой да спре тази аларма. Извика Дариман. Гласът му прозвуча като бълбукане приговор под вода. Исус е спрете този шум. Не можеше да мисли, не можеше да обмисли нормално нищичко. Нормалността беше силната му страна, поне преди извънземните да докарат войната си на този свят. Всичко беше подредено и номерирано всичко си имаше рационално обяснение. Когато му изнесоха брифинг за зона, просто го запечата в страни от основните си мисли. Зона беше нечия друга отговорност, а той най-спокойно си изслуша брифинга с всичките щуроти за извънземни и кораби от други планети и артефакти, които все изследваха за военни цели, но в същото време не обръщаше капка внимание, играеше си на ум на морски бой. И мъдруваше защо първата симфония на Рахманинов е била така варварски оплюта от критиците през ма. На 3 април, преди две години, равномерният му живот бе разрушен. Беше помолил по-малкия си брат да закара Линда до обежище, понеже имаше задължения към президента и нямаше време. Беше получил обаждане по мобилния, че са успели и са при Националната гвардия в складов комплекс извън Арестан но след това пришелците свалиха сателитите и изключиха мобилните клетки и от тогава насам нямаха връзка. Генерал Уинслет се изклатушка до Дериман и каза нещо. Шефът на президентската канцелария чуваше само откъслечни звуци, които нямаха никакъв смисъл. Лицето на Уинслет бе зачервено и запотено. Очите му направо плуваха в кръв. Генералът стоеше, зяпаше проснатото на пода обезглавено чудовище и внезапно се обърна и направи няколко крачки в страни, преди да повърне. Един от войниците се приближи да му помогне и Фоги се остави да бъде отведен в лазарета. Щеше да се наложи да накълцат чудовището на парчета, реши Дериман. Трябваше да го нарежат на хиляди парченца и да ги извлекат от тук едно по едно. Дейв Маккейн застана до него. Заговори но Дариман поклати глава. Дейв опита отново, като се наведе по-близо и викна по-високо. Може ли да поговорим? Ванс посочи ухото си. Почти нищо не чувам. Алармата обаче беше спряла. Писъкът ти престана да забива в мозъка му шишове за лед. Той и без друго вече беше окичен с тях. Дай ми малко време. Дейв кимна и се отмести. Внимателно заобиколи парчетата от и излезе навън. Където въздухът не миришеше на изгоряло влечуго, а вместо това на горчив озон. Итани и Оливия стояха заедно до Мантинелата и гледаха далечните припламвания на синьо и червено, които пронизваха облаците. Преди малко бяха изпратили Хана и Ники към Лазарета. И двете се бяха държали доста добре предвид обстоятелствата, но огромният труп в гаража и кошмарните останки на убития най-накрая ги довършиха. Ники беше припаднала малко след като видя клането и можеше да се нарани, ако коита не я беше подхванал, а след като осъзна какво е представлявало от чудовището, Хана заяви, че има нужда от нещичко да си лекува нервите. След това, старицата седна на планинския склон и се разплака, а Оливия отиде да потърси помощ. Докато я отвеждаха, Хана им се усмихна криво, макар че набръчканото й лице беше мокро от сълзи. И обяви, че ако успее да се докопа до половин бутилка уиски, ще бъде свежарка като цвете под дъжда, което си беше добре. Стига да не се замисляш, какво има в дъжда тие дни. Джефърсън появили се: Попита Оливия, когато Дейв стигна до тях. Сигурен съм, че ще изникне от някъде. Черен гологан се не губи, маккейн се загледа в светлинното шоу. Далеч-далеч в гората, като фойерверки падаха обхванати от син огън парчета от кораби и почти веднага сред мъртвите дървета започна да се вие дим. Приближават ли се? Все още се оттеглят, отвърна Итан. Главата му пулсираше, нервите на тялото му все още бяха зле и слухът му бе ограничен, но беше способен да чува сума си много по-ясно, отколкото с увредените си аудиорецептори. Според мен са твърде заети един с друг, за да мислят за мен. За момента, гласът му бе приглушен, чущ дори на него самия. Каза си, че трябва да сподели с приятелите си и до какъв извод е стигнал. Знаят, че не могат да ме хванат жив. Следващия път ще дойдат с намерението да ме унищожат. Остави новината да отлежи няколко секунди и отново се обърна към Дейв. Поради това се налага да стигна до зона колкото се може по-бързо. Вече беше обяснил и на него, и на Оливия, че подозира, но не е сигурен, че в съоръжението с кодово название сможе да намери. Нещо полезно. Нямаше представа какво точно, но човешките оръжия не биха могли да спрат тази война. Всъщност Итан се съмняваше, че чието и да е оръжие може да я спре, като изключим устройство, способно да взриви света. Но пък горгоните и мъглявите се сражаваха за една линия в пространството, така че дори ако тази планета гръмнеше на парчета, оспорваната граница щеше да остане. Не знам как смяташ да спреш войната, обади се Дейв така навременно, сякаш се беше научил да чете мислите на Итан. За да го сториш, трябва да унищожиш и двете страни, нали? Така, де, и двете цивилизации. Или дори техните светове. Как ще постигнеш това? Няма ли да противоречи на целите ти? А? Да, каза миротворецът. Моята цел не е да разрушавам светове, а да ги спасявам. Да, но ако търсиш извънземно оръжие, то как ще ти помогне да спреш войната? Итън поклати глава. Самият аз вярвам, че по-висшата сила ме е довела тук с някаква цел. Единствената следваща стъпка, която виждам, е да убедя президента ви да ме вкара в комплекс. Той помълча за момент, загледан в пламъците в небето и пресмятайки, че вихрещата се битка отвежда корабите още по-далеч и по-далеч от бялото имени. Допълни, в момента единствено този ход има смисъл. Там несъмнено се намира нещо ценно, което мога да използвам. Единствено президентът е в състояние да ме вкара в си, както ви казах, той има и психически проблем. И самоубийствени наклонности. Смятам, че случаят е безнадежден. Заключи Оливия. О, не говори така! Дейв забеляза колко са потъмнели очите й и как са потънали в езера от черни сенки. А лицето е изпънато от шока и мъката, и колко близо се намира тя докато рването през ръба на собствената си скала. Обгърна я през раменете, понеже му хрумна, че една стъпка е достатъчна и тя ще си отиде. Не можем да се предадем. Трябва да се доверим на Итан. Да се доверим на Итан. Повтори тя безизразно. Сигурно там, долу, има милиони сиваци. А по света? Китай. Русия. Южна Америка. Навсякъде. Може да са милиард и нагоре. Дори ако Итан успее да спре войната, то какво ще правим с сиваците? А милионите, докарани до лудост или принудени да живеят като скотове. През последните две години. Ами те, Дейв, как може Итан да оправи това? Няма как да върне положението отпреди. Оливия се втренчи в мантинелата пред тях и Дейв си представи как умува дали да не го прекрачи и да се хвърли от високото, поне да се избави от мъките. Тя завърши. Твърде много изгубихме. Твърде много. Дейв се обърна към Итан за помощ, но миротворецът мълчеше. Беше го оставил сам да върне Оливия от ръба. Съгласи се, аха, загубихме ужасно много. Аз, жена си и синовете. Ти и съпруга си и привичния живот. Погледни ме, Оливия. Ще го сториш ли? Тя се обърна и Дейв си каза, че погледът ти е почти мъртъв, духът също. Все още не сме се изгубили един друг, каза той. Трябва да продължим. Ако Итан вярва, че трябва да стигне до зона, тогава и аз го вярвам. Оливия, твърда далеч отидохме, за да се откажем сега. Той кимна към проблясъците на енергийните оръжия далеч сред облаците. Те ще спечелят всичко, ако се откажем сега. Моля те, остани с мен. С нас, само още малко. Кажи ми, отвърна Оливия с все така кул глас. Как ще стигнем до онова място? Колите им тук са напълно съсипани. Автобусът ни. Тя се поколеба в търсене на по-подходящи думи. Вече е неизползваем. Не знам на какво разстояние е от тук Розуел, Нью Мексико, но бих казала, че е на доста път. Та как ще стигнем до там, Дейв? Итън. Някакви идеи. За сега не. Ще трябва да говорим с мистер Дериман. Прекъсна ги приближаването на Джеферсън Джерико, който се спъна в къс трошен камък и изруга, докато преминаваше през отвора. Беше блед и изглеждаше замаян. Вървеше така, сякаш вече открил бутилката уиски, за която копнееше хана. Попита. Какво е това чудо там? Автобусът. Той къде е? Онова чудо е автобусът, обясни му Дейв, когато проповедникът стигна до тях. Горгоните разполагат с оръжие, което вдъхва живот на. Не искам и да го знам, увери го Джеферсън. Исус е каква баркотия, той се втренчи в Итан. Ти ли го уби? Да. Волп, обърна се пасторът към Дейв. С него какво стана? Той. То изчезна или беше транспортирано, или както там го правят. Ти къде беше? Джеферсън чу далечния тътен и внезапно осъзна, че на няколко мили разстояние се води битка в небето. За момент вниманието му бе отвлечено от проблясъците светлина. Обясни. Бях на четвъртия етаж. Там са президентът Бил и първата дама. Двойка морски пехотинци си поиграха грубичко с мен, но накрая получиха нареждане да ме пуснат. Намръщи се. Всички ли сте добре? Как са Хана и Ники? Те наред ли са? И двете са в лазарета, който според мен е на този етаж, но понавътре в планината. Физически са добре, но ги тресат нервите. Да, и мен също, Джефърсън Хубавичко огледа Оливия и забеляза, че тя едва се крепи. Попита я. А ти как си? И по-добре съм била. Итан разправяше, че трябва да се добере до зона, за да търси. Не знам какво. Нещо, което може да е от полза за спирането на това. Тя махна към проблясъците и светкавиците сред жълтите облаци. Не си представям как може да бъде спряно. Все едно какво ще открием там. Зона, обърна се пасторът към Итан. Където са летящите чинии. Преди три години щеше да се измее от сърце и може би да покаже среден пръст на идиотите, които браштолевят за правителствени конспирации и дисекция на крушоглави експонати в подземни лаборатории. Искам да вляза в изследователската лаборатория и да видя какви артефакти се пазят там. Мистер Дериман ми каза, че единственият, който има достъп до там, е вашият президент. А той е. Доста е изкукал, да. Веднъж съм го срещал преди години, докато беше студент по право и работеше за Клинтън. Пушихме трева на едно парти в Литъл Рок. Предполагам, че бихме могли да се изнудваме един друг. Джефърсън всъщност беше обмислял такъв вариант – но прецени, че армията от адвокати ще го смели на пихтия и разследванията на собственото му минало можеха да дерейлират всичко построено от него. Така че майната и е на снимката с автограф. Поматнелият му поглед се върна върху Дейв. Те имат оръжие, което е превърнало автобуса ни в това. Нещо. Неживи обекти в жива плът, потвърди Итан. Много напредничево и бързо сътворение на клетки използвайки обекта като референтна мрежа. С други думи, съживяващ лъч. Свети мощи, възкликна Джеферсон. Пък аз си мислех, че дипринтирането е голямата работа. Президентът върна ги на темата Итан. Видял си го. Така е. Не ме позна, но пък и аз изглеждам доста по-различно, отколкото преди. Не съм сигурен, че в настоящото си състояние бил би познал и родната си майчица поне имаш някаква връзка с него. Ако успеем да му я припомним, толкова по-добре. Първо трябва да минем през Дериман обаче, напомни Дейв. Да, Итан помълча известно време, загледан в битката, която се отместваше все по-далеч от бялото имение. Като цяло добър знак. В облаците блесна чудовищна синя светкавица, сини лъчи се разтекоха във всички посоки и огромен черен силует рухна през жълтата мъгла и въртейки се диво, се разби някъде отвъд планинските върхове. Едно на нула за горгоните, помисли си извънземният, но мъглявите несъмнено щяха да си отмъстят. Имаше и друга причина войната никога да не свършва. Отмъщението води до отмъщение и... Тъй си продължава до края на вечността. Не мина много време, преди войниците и агентите на Secret Service да наизлязат от бялото имение, и под прицела на автоматични карабини да приберат групата обратно вътре. Правеха се опити за разчистване на гаража, но това си беше Херкулесов подвиг. Никой нямаше представа какви мерки ще предприемат за щупената плоча на входа. Близостта на трупа на звяра накара Оливия да се улюлее и да се хване за Дейв за опора. Можеш ли да я заведеш до лазарета? Попита той войника до себе си. Тя е в шок и има нужда от медицински грижи. Действай, и каза и агентът. Един от облечените в джинси цивилни мъже, които ги бяха свалили от автобуса. Той разбираше, що е то шок. Беше пратен да охранява момичето с превръзката на окото и беше останал твърдо на мястото си, докато не чу стрелба в коридора, а след това се шокира до вцепеняване и изгуби безценни секунди от вида на твърта с човешка форма и змия подобни ръце. Той беше от хората, проснали се по корем и открили огън по мъглявите войници. След като повърна кръв и носът и ушите му спряха да кървят, от лазарета му дадоха малко валиум. Валиумът в момента беше на мода. Сега вече агентът се владееше по-добре, но слухът му още беше слаб и в лявото ухо усещаше болка, която се стрелкаше през лицето му и надолу във врата. Трябва да се видим с мистър Дериман. Заяви му Итън, след като войникът отведе Оливия. «Заповедите ми са да ви ескортирам обратно до стаите ви». Спешно я е настоя момчето. Горгоните и мъглявите отново ще дойдат. И следващия път няма да сте в състояние да оцелеете. Агентът не можеше да се насили да погледне в сребърните очи на Итън. Взря се в мъртвия, обезглавен труп и остана замислен доста време. След това извади от джоба си комуникационното устройство и набра поредица цифри. «Темпест 1-1», каза в микрофона. «Сержант Акърс, Дериман там ли е?» Потвърждавам наличието му. Подготвя шефа. «Ти как си?» «Бива?» «Слушай!» Ще кача горе тримата новодошли. На моя отговорност. Страшилкото иска да говори с Дериман. Амблар е в лошо състояние, Джони. Има нужда от лекарски преглед, но иска първо да ми не речта. Всички сме в лошо състояние. Страшилкото вика, че било спешно и аз му вярвам. Ако беше видял какво стана тук, долу и ти щеше да му вярваш. Така че ги качвам. Край агентът прибра устройството. Да вървим, но да сме наясно. Имам право да убия всеки един от вас, ако не ми хареса и едно ваше движение. Заплахата му прозвуча кухо като цитат от наръчник на агентурата, понеже беше ясно, че страшилкото е спасил комплекса от непоправимо унищожение. Вървете пред мен в колона по един. 30. Всеки момент излизаме напряко, каза сержант Акърс на агента на Secret Service, когато стигнаха до ниво 4. На Амблър прекъсването няма да му хареса беше надникнал в сребърните очи на извънземното и потрепери, макар и не от страх, отдавна бе прекрачил отвъд страха, а от почуда и възхита. Канеше се да попита, не може ли да изчакате, но знаеше, че номерът няма да мине. На моя отговорност, повтори Темпест, едно-едно и посочи на Дейв, Итан и Джеферсън да продължат по коридора пасторът не можа да се сдържи да не отдаде игриво чест на пехотинците, когато ги подмина. Трупата стигна до врата с надпис «Студио» и агентът каза на Дейв да влезе. Вратата водеше към ярко осветената стая с бледозелена стени, сметаново бял диван, масичка за кафе и няколко натруфени кресла. През малки говорители в тавана свиреше музика, каквато Дейв свързваше с парадите по Мейн Стрит но Джеферсън правилно разпозна парчето като марш на Джон Филип Суза. Толкова американски, че да те пръсне от гордост и да ти скъса копчетата от пъчене. В Нюиден на празненствата по случай 4 юли често използваше подобна музика за предизвикване на патриотизъм и отваряне на портмонетата. Централната приемна гледаше към три стаи, всички с затворени врати. Агентът от Secret Service отиде до най-крайната отляво и почука. Почти веднага му отвориха и на прага се изправи мъж в тъмно син костюм, с бяла риза, вратовръзка на сиви раета, с остра брадичка и игла с американския флаг на ревера. Итан го беше мярнал в гаража, когато го вкарваха вътре, но след това не го беше срещал. Искат да говорят с Дериман, обясни агентът и отстъпи в страни, така че новият мъж да може да ги види. Казаха, че е спешно. Остробрадият мъж огледа Итан студено и сурово, преди да заговори. В гласа му се смесваха равни дози отвращение и страх. Знаеш, че е зет. Бил току-що излезе от гримьорната. Ще пуснат камерите след около три минути. Аха, аз знам. Просто му кажи, че сме тук. Предай му, че според извънземното горгоните и мъглявите ще нападнат отново. Ама че момент си избрал, Майната му на протокола, заяви Темпест, едно-едно, видимо ядосан. Всичко отиде да по шибаните дяволи. Кажи на Дериман. Другият агент се оттегли в стаята и затвори вратата, без да промълви и дума повече. Чакайте тук, каза Темпест на поверениците си, докато маршът на Джон Филип Суза се вихреше с басови барабани, цимбали и сладките ноти на отдавна мъртви тромбони. Мина почти минута. Когато вратата се отвори отново, Ванс Дериман надникна навън с лице, изпънато от напрежение и болка, която Итан усещаше като острие, прокарано по протежение на гръбнака му. Зато очилата очите на шефа на канцеларията бяха червени и подути. Той се беше преоблякал в черен костюм, понеже сивият, който носеше преди това, беше изцапан с каменен прах. Казах, че ми трябва време, каза той на Дейв говореше бавно и внимателно, и малко твърде високо, понеже слухът му още бе зле. Не разполагаме с такъв лукс, отвърна Итан. Искам да знам. Как се озова тук? Видя отговора в ума на Дариман за секунди. Къде се намира хеликоптерът? Шефът на канцеларията беше планирал цялото пътуване. С Air Force 1 от Вашингтон до Солт Лейк Сити, от летището с черен микробус, до обезопасения хангар и площадката на хеликоптера, след това полет до тук. Знаеше, разбира се, че извънземният ще го извади от ума му със скоростта, с която прелиства образите на ум. Итан несъмнено вече знаеше къде се намира хеликоптерът VH Кестрел. Но заради останалите присъстващи Дериман, все пак го каза на глас. Разполагаме с хеликоптер на площадка от другата страна на върха. Скрите е. Хеликоптера държим в хангар наблизо. С него можем да стигнем до... констатира Итан. Да, за около три часа. Но вече ви казах. Дериман се спря. Размърда челюста си. Болката и напрежението в главата все още го стискаха в менгемето си и отравяха мисловните му процеси. Искате ли да видите причината, поради която не можем да напуснем това място? Влезте и ме последвайте. Дериман отведе Дейв, Итани Джефърсън, през още една приемна до врата с червена лампичка над нея и с надпис в ефир, който обаче не светеше. Отвори вратата и ги вкара в слабо осветена зала с няколко редици амфитеатрално разположени кресла. Трима мъже с слушалки седяха пред голям звукорежисьорски пулт с контролно табло, на което изкряха рояци малки зелени светлинки. Зад голям стъклен прозорец президентът на Съединените щати се беше изправил зад катедра, украсена отпред с президентския печат. Към него бяха насочени редица прожектори и чифт професионални на вид телевизионни камери. Двамата техници при камерите също носеха слушалки. Трети техник, качен на стълба, настройваше лъчите на прожекторите. Сивокоса жена с джинси и синя блуза на цветенца нанасяше пудра на челото на Джейсън Бил. Зад президента и катедрата се виждаха библиотечни рафтове, на които имаше само няколко дозини книги с твърди корици. Но богата колекция предмети от рода на Бюст, на Ейбрахъм Линкълн, чифт сплетени в молитва бронзови длани с облегната на тях библия, рамкирани цветни снимки на Бил и първата дама заедно с двете им деца на колежанска възраст, Джеймс и Натали, Глобус и други вещи, същите, каквито се намираха и в Белия дом. Всичко беше подредено на лавиците достатъчно високо, за да могат камерите да го снимат. Какво е това? попита Дейв. Откъде е нак? Седни, нареди Дериман и посочи дигиталния часовник, отброяващ секундите точно над прозореца. Той ще произнесе реч след около минута. Един от мъжете на звукорежисьорския пулт натисна някакъв бутон. Кейти, все още му блести носът, звучеше уморено и вяло сякаш бе минавал през тази процедура стотици пъти, но това му беше работата и я изпълняваше възможно най-добре. Жената кимна и използва четката с пудра. Дериман се настани на първия ред до Дейв, а Итън седна между него и Джеферсън. В края на реда се беше настанила първата дама, която дори не ги погледна. Пиеше от чаше с купчета лед в нея. Дейв надуши алкохол. Добре ли изглеждам? Попита Бил, вдигнал поглед нагоре, където на стената от неговата страна на прозореца вероятно имаше микрофон. «Добре сте, сър», каза операторът на пулта. «Манди, как съм?» Гласът на Бил беше слаб и крехък, далечно ехо на онова, което и Дейв, и Джефърсън си спомняха от предишните му речи, макар че Маккейн не го беше слушал, кой знае колко, понеже не се увличаше по политика. Преди да дойдат извънземните, беше подкрепял мнението, че политиците презират народа, освен когато им трябват гласове. Да, добре си, обади се първата дама, но дори не гледаше към съпруга си и тък му си наливаше ново питие. Моята най-доверена критичка, обяви Бил с нервен смях. Носеше същия тъмно син костюм, бяла риза и вратовръзка на червени шарки, с които Джеферсън го беше видял и преди. Дрехите му бяха безупречни и гримът, професионален. Тъмните кръгове под очите на президента и дълбоките бръчки на лицето му можеха да бъдат скрити, но никакъв грим не можеше да маскира излъчването на мъка и трагично отчаяние, което Итан знаеше, че всички в помещението са в състояние да усетят. Сър, обади се операторът на пулта. Виждате ли отблясъци на екрана на телепромптера, както го зададе въпросът прозвуча като риторичен няма отблясъци. Наред те. Започвам обратното броене до излъчването, както винаги. Кейти, довърши го. Джордж, готов си. Осветлението изглежда добре. Гримьорката незабавно спря работата си, а техникът слезе по стълбата, сгъна я и я е облегна на стената срещу сцената. Джеферсън се наведе напред и попита Дариман. Какво става тук? Президентът произнаси обращение към народа. Прави го два пъти месечно. Към народа ли? Какъв народ? Този, който той все още вярва, че съществува. Не знае истината ли? Смята, че хората имат ток и кабелна телевизия. Господа, ще натисна бутона за разговор. Обади се мъжът на пулта като предупреждение, че трябва да внимават какво говорят. Давай, кимна Дариман. Тук сме просто да гледаме. Камера е едно и камера две, готови господин президент, започваме след 5. 4, 3, 2, 1, в ефир сте. Джейсън Бил застана гордо и уверено в светлината на прожекторите. Не се усмихна на камерите, нито пък изглеждаше нещастен. Като превъзходен политик беше лепнал на отслабналото си и повехнало лице изражение на дълбока, но най-искрена решителност. Мои събрати американци, прочете той от телепромптера. Мой скъпи граждани на тази благородна страна, която никога няма да бъде пречупена от никой нашественик, бил той от земята или другаде, днес ви нося обнадеждаващи новини. Според последните военни доклади нашата армия и военно-въздушните сили са разрушили в битка крепост на така наречените мъгляви на запад от река Мисисипи, близо до Александрия, Луизиана. Флотът и морската пехота в момента водят бой срещу укрепление на горгоните недалеч от Сиатъл, Вашингтон и началникът на канцеларията твърди, че горгоните отстъпват. Президентът бил замълча. На левия му клепач на чена тик, заради който половината му лице започна да се криви. Той сведе глава и бързо каза в микрофона. Извинете ме, разтърсен съм от емоции. Както сигурен съм, и всички вие, всички ние в тези трудни дни на изпитание и съмнение. Не четеше тези думи от телепромптера, те идваха от дълбините на измъчената му душа. Не проговори, може би, още 10-15 секунди, през които снимките продължиха. Когато бил най-сетне вдигна глава към обективите, тикът все още караше бузата му да подскача, но беше намалял най-вероятно израз на останките от силата на волята на мъжа. Президентът отново зачете от телепромптера. Щастлив и благодарен съм да кажа, че следните градове са близо до освобождение от тази изумителна заплаха, макар и не без тежки загуби за американските герои. Шарлат, Северна Каролина, Балтимор, Мериленд, Провиденс, Роуд Айланд, Чикаго, Илинойс, Сидър Рапиц, Айова, Омаха, Небраска, Денвър, Колорадо, Феникс. Аризона и Портланд, Орегон. Съветвам жителите на тези градове да стоят в обежищата, докато не бъде даден сигнал за отбой. Датата за който ще бъде определена по-късно. Неприятна новина е, че както ме уведоми началникът на канцеларията, все още няма сведения от другите столици и световни лидери, но ще продължим да следим всички сателити и да изпращаме съобщения в знак на подкрепа и Божия благословия 24 часа дневно. Дариман се размърда на мястото си. Итан разбираше, че всичко това, естествено, е измислица, предназначена да даде на президента надежда и да му попречи да намери начин да сложи край на живота си. Кой лидер на нация би понесъл да види страната си, своята отговорност, разкъсана, разбита и победена по време на мандата си. Все още сме тук, продължи Бил с уверения си президентски глас, макар че тикът на лявата му буза издаваше всичко. Все още сме Съединените Американски щати. На всеки няколко часа получавам сведения от Генералния щаб. Както ви казах по време на предишното обращение, изгубили сме много добри мъже и жени, но все още имаме достатъчно много на служба на страната. Изпращаме най-сърдечните си пожелания за успех и на другите нации по света и се надяваме те да получават това предаване. Нека повторя, както съм казвал много пъти. Останете в укритията си, докато не получите сигнал от бой. Вооръжените сили се сражават за вас и вярвам, че ще отстранят и двете заплахи за нашия начин на живот. Искам да кажа на децата си, Джеймс и Натали, да стоят в обезопасената част и да не се отказват от вярата, че съвсем скоро всички ще видим зората на новия ден. Казвам го на децата по целия свят и на семействата, които са се сплотили, за да преживеят тази война. Казвам го на всеки войник в полето и на всеки моряк в морето. Господ да е с вас и когато се натъкнете на врага, никога не забравяйте, че сте гордостта на тази нация, най-добрите от елита, и всички знаем, че няма да се откажете от битката, каквото и да ви струва това. Ние също тук, в това убежище, никога няма да се откажем от битката. Президентът поспря за момент, за да даде на тези трогателни слова време да олегнат, а новодошлите в публиката се зачудиха до каква степен вярва в тях. Когато първата дама си наля ново питие, ледените купчета кухо извънтяха в чашата й. Ще докладвам отново след две седмици в същия ден от седмицата и по същото време, каза мъжът на подиума, по чието чело бяха започнали да избиват капчици под въпреки студения въздух, който тихо лъхаше от въздуховодите. Вие бяхте с президента на вашите Съединени щати Джейсън Бил, завършвам както винаги с пожеланието. Бъдете смели. След тези думи Бил остана неподвижен, като изключим тика на лицето му, докато операторът на пулта не каза и край, това беше сър. Добре ли се справих? Манди, как изглеждах? Кажи му, отвърна тя между глътките, че изглеждаше много хубав. Говореше само една идея по-завалено. Казва, че сте изглеждали страхотно, сър. Притесних се. Тук е горещо. На вас горещо ли вие? Заради прожекторите. Проблемът е в тях, сър. Дейв извърна глава към Ванс Дериман, и се наведе по-низко към ухото му. Как успявате да прокарате номера? Мога с шибана точност да ви кажа, че Денвър Хич не е вкусил шибаната свобода. Вярно ли? Отбеляза Дериман. Аха, вярно, я. Yeah. Той смята, че все още имаме сателити, така ли? И хората разполагат с електричество. Внимавай какво говориш. Той излиза, Дериман се изправи. Прекрасно, Джейсън. С това им каза всичко, каквото имат нужда да знаят. Бил огледа Дейв, Итън и Джефърсън, които също се бяха изправили. Когато надникна в сребърните очи на Итън, по три усни с опакото на дланта си. Тикът му се усилваше. Безопасен ли е? Обеден съм, че... Ванс ми каза за видеото. Как си струшил вратите без никакви оръжия? Обясни Бил. Какво си ти и откъде идваш? Не съм нито горгон, нито мъгляв, ако това ще ви успокои, идваме от Денвър. Аз откъде съм е по-трудно за обяснение, но съм тук с мисия да спра тяхната война. Ние печелим, обясни президентът. Може да отнеме известно време и да доведе до загубата на хиляди, стотици хиляди, но ние печелим войната. Нали така, Ванс? В главния щаб са оптимистично настроени. Извъртя се Дериман. Вижте, сър, поде Дейв. Смятам, че много хубава новина прекъсна Гоитън, понеже не желаеше суровата гола истина, която Дейв се канеше да поднесе на президента, да разхлопа още някоя дъска на събеседника му. Бърз поглед в този ум бе показал възел от емоции и самобичуване, вина, разочарование и страхове, които се рееха като тъмни птици през пълна с призраци гора. Тагата и усещането за загуба бяха направо смазващи. Итан се отегли, осъзнавайки, че Джейсън бил наистина вярва на лъжите, които четеше от телепромптера с представата, че го слуша американският народ. Възстановили сме електроснабдяването в някои райони, заяви Бил. Североистокът и западния бряг. Знам, че много малко хора са в състояние да видят и чуят, как ги окуражавам да се държат. За сега все още не. Но смятам, че речите ми помагат. Нали, Ванс? И аз така мисля, сър. Бил не можеше да откъсне поглед от Итан. Ти приличеш на обикновени юноша. С изключение на очите. Казваш, че си дошъл да спреш войната. Как? И кой те изпрати тук? Моят главнокомандващ. Отвърна Итан. Смятайте ме за миротворец, също като вашите войници от Обединените нации трябва да ви задам един въпрос. Сър, ще ми помогнете ли да вляза в изследователския комплекс с взона? Бил незабавно се обърна към Дериман. За какво говори той, Ванс? Защо иска да влиза там? Има някаква идея, че сред артефактите може да се намери годно за употреба оръжие. Казах му, че нямаме намерение да напускаме този комплекс. Рискът е твърде голям, сър. Може и така да е, каза Итан. Но ако можем да използваме хеликоптера, смятам, че рискът си струва. Да летим през онова небе. Дериман хвърли кос поглед в указаната посока. Идея си нямаш какъв беше преходът с Air Force One от Вашингтон до Солт Лейк. А сега ще е още по-зле. Тази няма да я бъде, поне доколкото от мен зависи. Дейв се обади. Мистър Президент, трябва да послушате Итан. Дайте му възможност да стори онова, от което има нужда. Итън повтори Бил. Странно име за същество, което не е от този свят. Сър, продължи Итън, моля ви да ми повярвате. Искам да спра тази война и единственият начин това да стане е с вашата помощ. Вашата помощ, сър, трябва да вляза. Този разговор приключи. Намеси се Дериман. Няма да допуснем президентът да си тръгне от тук. Точка и край на темата. Не, не е приключил. Щом свършат сегашната си битка, горгоните и мъглявите пак ще нападнат върха. И следващия път ще унищожат всичко. Повярвай в думите му, Джейсън, обади се Джеферсън Джерико. Чуй, не ме ли помниш? Литъл Рок, вечерята за набиране на средства за Бил Клинтън през Майера партито на Джинджер Райт, тогава се подвизавах с името Леон Кашман. Помниш ли? Бил примигна полека. Изглежда се опитваше да се фокусира върху Джеферсън, но срещаше трудности. Не мисля. Не мисля, че те познавам. Кашман? Да. Толкова хора съм срещал. Толкова много лица и имена. Те се сливат. Извинете ме, имам главоболие. Обърна се президентът към присъстващите. Манди, Манди, той викаше първата дама, сякаш тя вече не се намираше на седалката си, но всъщност беше на няма и 10 фута от него, в края на реда. Тя гъврат на питието си и се изправи обкръжена от аура на умора и унини. Итан си каза, че на нея просто е спряло да й пука. Буквално за секунди се здоби с информация – че тя смята и двете им деца за мъртви. Алкохолът притъпяваше плискащата се в нея болка. Тук съм, обади се Аманда. Винаги съм до теб, каза го като човек в затворнически пранги. Погледна към Итан, сякаш разглеждаше странно растение, прорасло в покнатина на... на тротуара. Той знаеше, че тя се кани да попита какво по дяволите се очаква да си ти. Но дори това и се стори прекалено голямо усилие. Тя така и не зададе жлъчния си въпрос. Много добре се справихте, сър, увери Дериман да президента. Тупна го по отслабналото рамо. Джейсън Бил беше сянка на самия себе си. На президента трябваше постоянно да се напомня и да бъде окоръжаван да се храни поне веднъж дневно. Наистина добра работа свършихте. Сега вървете си, починете. Послушайте музика. Аманда, моля те, напомни му да си вземе лекарствата в пет. Итан долови в мислите на Дериман, че Бил пие много хапчета, включително антидепресант, а лекарството си първата дама намира в бутилка уиски, запасите от което почти свършваха. Тя ги пресушаваше все по-бързо и по-бързо. От първоначалните им количества бяха останали само две бутилки. Началникът на канцеларията се притесняваше какво ли ще се случи с умственото равновесие на първата дама, когато вече няма да е в състояние да се самоупоява. Аманда подхвана съпруга си под лакътя и го поведе към изхода на студиото, едва запазвайки равновесие самата тя. Бил стрелна с бърз поглед извънземния миротворец и се обърна към началника на канцеларията си. Ванс в безопасност сме, нали? Така, де. Той каза. За някакво нападение на горгоните и мъглявите. На сигурно място ли сме? Нали ви казах, сър, че за този пробив сме се погрижили? Наистина имаше нахлуване, както ми обясниха, но са отбили атаката. Дейв наблегна допълнително на отбивам. Няма по-безопасно място от тук за вас и първата дама. Благодаря ти, Бил отново спря измъчения си поглед на Итан. Изглеждаше съсипан. Попита като оплашено дете, ти няма да ни навредиш, нали? Не, сър. Искам да помогна, не да вредя. Предполагам, не можем да те заключим, нали? Онова, което стори на портите, няма смисъл да те затваряме. Точно така. Биел нямаше какво повече да добави, умът му и без друго бе почти блокирал. Кимна на жена си и двамата се приближиха до вратата. Не беше ясно кой кого крепи и кой от тях е в по-добра форма. Леон Кашман провикна се Джефърсън, преди те да успеят да излязат. Сега се наричам Джефърсън Джерико. Бях евангелист по телевизията. Помниш ли ме? Президентът внезапно спря на крачка от изхода. Обърна се назад. О, да, онзи тип. Името ми е познато от някъде. Аз съм. Аз съм онзи тип. Вървете да почивате, сър, настоя Дериман. После ще има време да поговорите. След като президентът и първата дама излязоха и вратата се затвори зад тях. Ванс въздъхна дълбоко. Разтрисле по очията си, главата му още се разкъсваше от болка. Каза: Беше ни много, много трудно. Няма да стане по-лесно, отвърна Дейв. Наистина ли го заснемате? Или всичко е наушким? Той обича да го записваме на дивидита, за да си ги гледа и да се самокритикува. Това чудо продължава от пристигането ни тук, повтаря се на всеки две седмици. Аз му съставям докладите. Той все още смята, че във въоръжените сили цари някакъв ред и те водят сражение. Ако не хранеше тази вяра, отдавна ще да си е отишъл. Когато те се върнат, настоя твърдо Итан. Ще разрушат този връх. Ще сторя всичко по силите си да ви защитя, но не съм неуязвим Съжалявам за смъртта на мистер Джаксън и че не успях да го спася. Кога ще съобщите на президента за това? Дариман не отговори, но сега вече цялото му внимание бе съсредоточено върху миротвореца. И мъглявите, и горгоните ме искат, понеже знаят, че представлявам нещо различно, което те не разбират, обясни Итан. Ако не могат да ме заловят, а няма как да ме заловят, ще трябва да се убедят, че съм бил обезвреден, което е друг начин да се каже мъртъв. Това тяло може да бъде унищожено, но не и същността, която представлявам. Той отговори на следващия въпрос на Дариман, преди той да го зададе. Не, не мога просто да прескачам от тяло в тяло. Трябва ми време да се интегрирам във всяко. А именно с време не разполагаме, сър. Важно е, жизнено важно, да проникна в инсталацията с, не знам какво точно ще търся там, но непременно трябва да има нещо, което мога да използвам. Нали ти казах, че президентът не може да? Светът ви ще загине, настоя Итан. Всички вие, цялата ви цивилизация, ще умрете. Разбирам, че не искаш да го излагаш на риск, но няма друг начин. Вслушайте се в думите му, поткани и Джефърсън с почти умолителна нотка. Моля ви, вслушайте се. Не, твърдо отвърна Дериман. Вие ме чуйте. Работил съм за Джейсън Бил през по-голямата част от последните 15 години. Виждал съм възходи и падения, видял съм всичко. Той едва едва се крепи, тя също. И двамата знаят, че децата им навярно са мъртви. Нямам намерение да го пращам да лети с хеликоптер до Ню Мексико с тези твари в небесата. Ако пришелците толкова силно копнеят да те унищожат, ще свалят хеликоптера за броени секунди. Не, а сега ще ви заведа в столовата да хапнете нещо. Нали се храниш? Обърна се той към Итан. Тялото го изисква. Ех, ако можеше учителката ми по биология в гимназията да те види, възкликна Дериман. Лицето му се изкриви за няколко секунди и Дейв си помисли, че и неговото умствено влакче е път да дерелира. Надявам се, че е умряла в съня си, преди всичко това да започне. Така ли ще свърши светът? Попита Итан. Моля. Светът ви няма да свърши с експлозия, а с мрънкане, така ли? Известно време Дериман не каза нищо. Взираше се в пода. След това намести очилата си и заяви. Столовата. Там отивам. Предлагам да ме придружите, понеже охраната няма да ви позволи да останете тук без мен. Отида до вратата. Отвори я и изчака, докато членовете на групата му се подчинят като добри, лишени от разум войничета. В действителност, президентът на САЩ не се обслужва от хеликоптер Lockheed Мартин VH Кестрел. Договорът за замяна на стария модел Марин Уан с Кестрел отпада още през Г, много преди написването на книгата. Телепромптер. Вариант на устройство за подпомагане на говорителите чрез изписване на текста на новините или речта. Аутокио. 31. Миротворецът откри нещо, за което реши, че сигурно ще му липсва, когато задачата му тук приключи. Наричаше се кафе. Веднага щом вкуси първата глътка, той прецени, че питието е страхотно. Беше горещо и черно, леко горчиво и го накара да се чувства изпълнен с сили. Ако можеше да се каже така. Представи си, че магията на питието препуска през вените на присвоеното му тяло, докато си седеше на масата в столовата с Дейв, Джефърсън и Оливия. И си беше истина, че се нуждаеше от зареждането. Оливия се присъедини към групата след кратък престой в лазарета. Докторът, лови военен скъсо подстригана коса, като посипали черепа му с черен пясък, я беше прегледал. Премерил кръвното налягане, проверил дробовете и сърцето, беше я помолил да проследи движеща се светлина, докато държи главата си неподвижна, и накрая й беше дал Валиум с нареждането да си почине в една от стаите, след което набързо беше изчезнал да се грижи за множеството си други пациенти, донесени или докретели след нападението. Оливия прекара в леглото около 30 минути, след което реши, че благодарение на Валиума, се чувства по-спокойна и е готова да си тръгне. Преди да напусне, провери как са Ники и Хана, които бяха настанени в съседни стаи. Ники беше започнала да идва на себе си и се чувстваше по-добре, макар че предпочиташе да не мърда от мястото си. Хана спеше и в момента изглеждаше много стара, слаба и уморена, а Оливия помоли една от сестрите за тефтерче и написа на листчето: Хана ще намина после почивай докато можеш и не се притеснявай за нищо. Имай вяра. Собич, Оливия. Столовата беше ярко, осветена и по боядисаните в светло синьо стени имаше окачени снимки на различни кътчета от Америка. Таймс Скуер, облят в неонови светлини и претъпкан с народ, Голден Гейт сред зарево от слънчеви лъчи, пронизали мъглата на Сан-Франциско, гигантските секвой и живописната, покрита с зелен мъх, почва в парка Джон Муър, Бостънския залив, по време на регата с различни, нашарени в червено, бяло и синьо лодки, канзаско житно поле, ширнало се, докъдето поглед стига, под ярко синьо лятно небе, масивни дъбове от двете страни на насипан с чекъл път, водещ към реставрирана плантация някъде на юг, както и други снимки от едно време. Итанг ги разгледа мълчаливо и се зачуди по какъв ли начин повишават морала на командния състав и войниците, които бяха принудени да намерят убежище тук. Това беше последната спирка, каза си той. Последната линия на съпротива. Мястото, където да се сгушат при ужасна война или катастрофа, погълнала не само тази страна, но и целия свят. В столовата имаше още няколко дозини посетители както войници, така и цивилни. Те страняха от новодошлите. Днес сервираха пилешка супа с фиде в малка пластмасова купичка, едно пролетно ролце и малко портокалов сок в чашка. Имаше кофа за рециклиране на съдовете. Дейв се опита да получи допълнително и киселият готвач отвърна, че не му се полага повече. Каквото има в порцията, това е. Имаше обаче изобилие от кафе. Дейв си взе пластмасова чашка и се почуди не слагат ли някакви лекарства в напитката. Не можеше да си представи как човек тук може да изкара деня, да не говорим за седмица или месец, без някакъв стимулант или антидепресант. Липсата на прозорци превръщаше комплекса в един вид затвор. Мъжете и жените тук се движеха бавно и внимателно, с застинали в безизразни маски лица. Всички бяха изгубили членове на семействата си, приятели, домове и сигурността на собственото си битие. Бяха получили смъртната си присъда и чакаха екзекуцията. Колко още смятаха, че ще се удържат тук, чудеше се той. Извънземната атака сигурно им бе намекнала за безполезността на това място. Щяха да са нужни невероятни усилия за почистването на онзи гараж, а и Дейв се съмняваше, че отново могат да запечатат входа. Може би така се справяха ден за ден, каза си той. Просто се съсредоточаваха върху задачата пред себе си и я вършиха. Осем часови смени след осем часови смени. Групата се нахрани в мълчание. Итан слушаше мислите им, но не коментираше, тъй като не искаше да проявява нахалство. Оливия все още приличаше на призрак и от време на време се втренчваше в нищото сум претоварен от смъртта на Джон Дъглас и реалността на тяхната привидно безнадежна ситуация. Само залъгваше се, че се справя по-добре, но всъщност беше готова да се свие в някой ъгъл и да се закопае в стените. Итан видя, че в съзнанието й се повтарят до безкрай два образа. Проснатият в коридора агент с ужасяващо смазания череп и безглавото чудовище в гаража с димяща рана на изгорените гърди. Беше стигнала почти до края на горчивото въже, за което се държеше. Итан не знаеше какво би могъл да й каже, така че да я утеши поне малко. Всъщност наистина нямаше подходящи думи, така че запази мълчание. Виж кой идва на гости! Обади се Джеферсън. Приближаваше се Ванс Дариман. Спря до друга маса да поговори за момент с мъж с риза на сиви раета и навити ръкави. По време на разговора посочи към масата с новодошлите и мъжът кимна и ги погледна. Лицето му беше изпито и сурово и с нищо не разкриваше мислите му. След това Дериман продължи по пътя си и когато стигна до тяхната маса, извади от джоба на сакото си бяла кърпичка и изтри с нея от си. Той иска да ни види, каза Итан. Точно така. И за какво иска да се среща с нас, поинтересува се Дейв. Не с всички ни, обясни Итан. Само с мен и Джефърсън. Пак си прав. Дериман си сложи отново чилата. Разбира се, аз ще бъда с вас. Хич не берете грижа за нас, свира мене Дейв. Просто ще си седим тук с бачкаторите. Столовата се намираше на ниво 2, но по-навътре в планината от гаража. Итан и Джефърсън последваха Дериман по-друго, вътрешно стълбище. На ниво 4 влязоха в жилищната зона на президента от различна от предишната посока. Въоръжен с автоматична карабина, сержант Акърс чакаше да ги ескортира. Преминаха по коридор на късо разстояние от двойните врати, които Джефърсън беше видял миналия път. Благодаря, сержант, каза Дериман и с това освободи пехотинеца. След това натисна бялото копче на звънеца и отвътре се разнесе просто единично позваняване. Очаквах да чуя президентският марш. Пошегува се нервно Джеферсън, но Дариман не реагира. Една от вратите се отвори почти веднага, след като прозвуча позваняването. Аманда бил застана на прага с кървясали очи, но малко по-стабилна, отколкото преди час по време на записа. Носеше същите дрехи, кафяви панталони и бяла блуза, която бе започнала да пожълтява от твърде много пране. Влизайте, каза тя и им обърна гръб, изпълнила задачата си. Дериман вървеше първи, пресякоха прага към уютен апартамент с постлан на дървения под тъмно син килим, с много солидни на вид мебели американска изработка и стени, украсени с картини на природни теми, които според Джеферсън Джерико изглеждаха като купени от някоя гаражна разпродажба. Не можа да се въздържи да не проследи играта на бедрата на Аманда Бил. Докато тя се отдалечаваше, и се запита дали още чука голямата клечка, или с персонала си играят на музикални легла, когато не мислят за извънземни и края на света. Не би имал против да се включи в играта им, образно казано. Усети върху себе си тежестта на сребърните очи и сведе леко глава. Добре дошли! поздрави президентът, влизайки драматично от страничен коридор. Усмихваше се, но заради преливащите от болка очи усмивката му беше ужасна гледка. Стоеше само по намачкан панталон и с разкопчана на врата бяла риза. Спря доста далеч от групата и не им подада ръка. Благодаря, че се отзовахте. Нека да идем в кабинета. Кабинетът беше разположен по-навътре по коридора. Едната стена представляваше голямо пано на Вашингтон, гледан от въздуха, Очевидно, опит да се компенсира липсата на прозорци. На другата стена висеше голяма коркова дъска с прикрепени на нея карта на целите Съединени щати и няколко по-малки регионални. Някой се беше престарал с рисуването на кръгчета и стрелички с черен перманентен маркер, и Джеферсън предположи, че това са движения на войски, танкове и самолети, които в действителност не съществуваха. Книгите по полиците изглежда служеха по-скоро за украса, отколкото за четене. До сущ сценичен декор, понеже бяха щателно изравнени и правилно подредени. Център и фокална точка на стаята беше масивното антично бюро. На дървената плоскост отпред имаше гравиран американски флаг с два орела по един от всяка страна. Чифт черни кожени кресла бяха придърпани към бюрото и зад него се намираше трето Четвърто черно кожено кресло стоеше въгъла, където имаше и диван с платнената пицерия, който подманваше окото да се чуди дали платът е сив или зелен. Ето това, каза си Джефърсън, сигурно е докарано от магазина на Гудуил в Солт Лейк Сити, когато парите на данакоплаците за черна кожа са се изчерпали. Затвори вратата, Ванс. Бил се намести на въртящия се стол зад бюрото. Обърна се към Итан и Джефърсън и им посочи креслата отпред. Седнете, моля. Тук достатъчно прохладно ли е според вас? Може още да намаля температурата, ако желаете. Не съм от ледена планета. Обади се Итан. О, добре. Ами, твоите очи са студен цвят. Дериман седна на дивана, кръстоса крака и се приготви за изненади. Понеже нямаше представа какво иска бил от тези двамата като изключим заявлението, че президентът бил любопитен да се види с тях. Имаме плодов сок, продължи Бил. Ябълка и портокал. Бих ви предложил нещо по-силно, но се налага да пестим запасите. Последното се отнасяше за Джеферсън. Имате ли кафе? Попита Итан. След това размисли, че може би не беше добра идея да пие повече, и да бъде принуден да изхвърли в президентската баня излишната течност. Просто не му се струваше правилно. Всъщност не, няма нужда, нищо не искам. Добре. Бил се облегна в креслото си и се взря в тавана, сякаш вниманието му бе привлякло нещо особено важно там, горе. Изглеждаше, че се отнася право пред очите им и Джеферсън се принуди да проследи погледа на събеседника им, за да види дали наоглежда оглежда някой паяк и не е очарован от паяжина, която се люлее напред-назад под полаха от въздухоотвода на тавана. Съжалявам, замислих се, обясни президентът, връщайки се в настоящето. Джеферсън Джерико. Да, помняте, трябваше ми известно време да се сетя. Нали знаеш, напоследък имам много работа, разбираш как е. Така е, но няма да се проснем, и да измрем просто, ей така, допълни Бил. Лявото му око започна да потрепва, тик като вълнички в спокойно езеро. Вдигна ръка и несъзнателно или не, потри виновното място, сякаш да го накара да спре. Твърде много жертви дадохме вече. Смели мъже и жени, които се сражават за нас. И децата, те също измираха. Смятате ли, че нацията трябва да се предаде, да се свие и да умре? Тогава, защо правим всичко това? Много сме далеч от това да се предадем, заяви Дариман. Да, така е. Връщаме си градовете. Чухте обращението ми, нали? Джеферсън кимна предпазливо. Докладите, които получавам. Там навън има хора, не войници, просто обикновени цивилни, които отвръщат на огъня. Благодаря на Господа, че си имат оръжие и преди две години никога не бих го казал, но благодаря на Бога, че някои хора знаят как се правят бомби. Така си е, съгласи се Джефърсън. В крайна сметка ще спечелим. Мъглявите и горгоните. Те не могат да ни смажат. Ще ви издам една тайна. Върху нея се работи даже докато си говорим. Да им каже ли за бак бомбите, Ванс? И Итън и Джефърсън видяха, че лицето на Дариман се помрачи. Макар да запази мълчание, момчето можа да познае какво предстои, понеже съзнанието на президента беше като развято парцаливо знаме, пълно с дубки. Ако желаете, отвърна Дариман с едва чуд глас. Бак бомбите се сглобяват в Кентаки. В пещерите, обясни Бил, втренчен в, в Джеферсън. Когато проектът завърши, ще разполагаме с няколко хиляди бройки. Става дума за бактериална война ще пуснем тези бомби върху крепостите на горгоните и мъглявите. Обикновени земни бактерии, безвредни за нас, понеже сме свикнали с тях. Имаме имунитет. Но извънземните няма да разберат какво ги е сполетяло. Хиляди бак бомби ще им паднат на главите. Нали така? Възцари се тишина. Така е била спасена земята в войната на световете, допълни Бил. Планът ни ще успее. След това ще изгорим труповете и ще заровим останките с булдозери. Труповете, повтори той и се намръщи. Не е ли по-добре да се каже останките, Ванс? Ти как смяташ? Миротворецът се насили да попита. А къде са крепостите им? Моля. Крепостите им Итан усети, че Дериман иска да се намеси, така че вдигна показалец, за да си спечели още секунда. Къде са на картата? Няма значение къде са разположени в момента, озъби се Дериман. По времето, когато проектът завърши, ще трябва и без друго да направим преоценка на ситуацията. Итан извърна глава да го погледне. Наистина ли вярвате, че постъпвате правилно? Мълчанието отново се проточи. Джеферсън бе принуден да се размърда и да прочисти гърлото си, понеже внезапно атмосферата в стаята му се стори неудобно натежала. Джефърсън Джерико, възкликна президентът, лепвайки си нова измъчена усмивка. Гледах няколко пъти предаванията ти. Е, два пъти. На Аманда и харесваше музиката. Имаше хора от Атланта онзи път, когато те гледах. Трябва да ти кажа, че никога не бих те познал. Дори сега ми е трудно да събера две и две. Ще трябва да се избръсна и да взема душ. Това ще помогне. И, нали, спомена за Леон Кашман, Мислех си, опитвах се да си спомня. Толкова много хора, толкова много лица. После ми просветна. Партито в апартамента на Джинджа Райт. Майра, бяхме в Литъл Рок за вечерята в чест на Клинтън. Ами да, помняте, мили Боже, това сякаш беше страшно отдавна. В един друг живот, съгласи се Джеферсън. Добре си паснахме. Какво ли не се въртеше около нас – Всякакви луди, а ние си изкарахме страхотно. Помня, стори ми се светски човек. Имаше много амбиция в теб. И си успял да постигнеш нещо в живота си, така ли е? Опитах се. Сторил си много повече от простия опит, Леон. Но предполагам, сега трябва да те наричам Джеферсън, така ли е? Това е в момента името на шофьорската ми книжка. Коментарът предизвика нова вълна мълчание. Президентът отсъстващо завъртя креслото си и се загледа в фототапета. Мина време, преди да проговори отново. Това беше неговият кабинет и може би единственото. Останало му на този свят. Така че никой не припираше и не го юркаше. Какъв величествен град! Каза той и гласът му прозвуча дистанцирано и приглушено. С всичките прекрасни сгради. Всички паметници на мъртъвци. С нощи си мислех просто лежах в леглото и си мислех за библиотеката на Конгреса за Смитсониен. Тези съкровища, тези величествени прелести. Какво е станало с тях, Ванс? Сигурен съм, че още са си по местата. Но може и да не са. Може да са изгорени до основи. Всичко да е изчезнало. Някои от тези сгради горяха, когато излетяхме. А сега са пепел по вятъра. Не се товари с това, Джейсън. Трябва да си държиш мислите вред. Да държа вред, отвърна президентът измъчено. Все още гледаше към фототапета. Стисна здраво под лакътниците на креслото си. Кокълчетата му бяха побелели. Итън, да, сър, ще ми се да ти задам толкова много въпроси. Но знам, няма да съм в състояние да разбера всички отговори. Може би дори нито един. Ай, ти може да не искаш да ми отговаряш. Понеже осъзнаваш, че аз. Ние още не сме дорасли. Ние сме просто деца, нали? Юноши. Искам тази страна да оцелее. Исус е Христе. Искам този свят да оцелее. Джейсън, обади се Дариман. Според мен трябва да. Тишина, спря го президентът, макар и меко. Чух достатъчно доклади. Обърна креслото си, за да се взре в сребърните очи. И макар че невротичният тик продължаваше да криви лицето му, Бил изглеждаше по-спокоен, но и по-състарен, отколкото преди малко. Кажи ми точно защо вярваш, че трябва да влезеш в съ. Джейсън! Дериман понечи да се изправи на крака, но президентът му махна с ръка да си седне. Това е моят дълг, Ванс. Моят. Седя си тук като проклета кукла в скута на вентрилоквист. Да, Знам какво казват командирите ми и за бак бомбите знам и всичко друго, което ми носиш, но имам нужда да предприема нещо. Така че, давай, Итан. защо трябва да влезем в. Възразявам, обади се Дериман. Това е ненужно. Сядай и мирувай или излез. Сериозно говоря, Ванс. Боже мили, сериозен съм. Още една дума и излизаш през вратата. Дариман не се обади повече, но притисна пръсти и към двете си слепоочия и изглеждаше така, сякаш се кани да нададе продължителен, висок писък. Споткани президентът. Говори, както ви казах, тук съм, за да спра тази война. Не мога да го сторя сам или без чужда помощ. Смятам, че съм доведен тук, за да се срещна с вас и да ви убедя да използвате отпечатъка от пръста си за да ме вкарате в съоръжението. Все някой от артефактите там трябва да ни е от полза. Но не си напълно сигурен, заключи Бил. Защо? Мога да чета мислите на хората и да долавя много неща. Посилен съм в истинската си форма, отколкото в тази, но имам нужда от, наречете го, камуфлаж, за да мога да комуникирам и да се движа сред вас. Има много неща, които знам и умея но едно не съм в състояние да върша. И то е да разчитам бъдещето. Тази книга още не е написана. Итън поспря, за да може президентът да схване в цялост, какво е казал току-що. Бих ви споделил обаче, че най-добрият ни шанс да спрем тази война няма да бъде намерен в командирските доклади и при бак бомбите. Ще се окаже скрит в онова, което наричате извънземни технологии имате доказателство за техните възможности тук, в комплекса. Струва си да се отида до самия с, дори и само за да видя какво има там. Три часа полет с хеликоптер. Посмя да се обади Дериман. През небеса, управлявани от горгоните и мъглявите, с цел просто разглеждане. Треперещата му челюст подсказа, че е готов на всякакъв вид отпор, за да защити повереника и територията му. Джейсън, нали знаеш какви са рисковете? Това същество, каквото и да е той, признава, че извънземните го искат мъртъв. Ще се юрнат след хеликоптера и ще го свалят веднага, щом излетим. Те ще дойдат така или иначе, съгласи се Итън. Маглявите имат проследяващо устройство в атмосферата, което е прицелено в мен. Ще узнаят, когато потеглим, и ще направят едно от две възможни неща. Или ще нападнат във въздуха, или ще ни проследят до там, където отиваме. Ще им бъде интересно каква е крайната ни цел, също и на горгоните. Вярвам, че това ще ги спре да не се месят на полета. Имало избор, а. Горчиво попита Дериман. Не чух никакви положителни страни. Трудно е да се предсказват вероятностите. Както се казва, шансът може да не е голям, но нека ви предскажа две неща. Това съоръжение ще бъде нападнато отново и следващия път положението ще е по-сериозно. А без някакви средства за спиране на тази война. Каквито още нямам, вашият свят е свършен. Само, че на вас не ви пука, сър, понеже тук никой от вас не живее отвъд утрешния ден. Да, но пришелците искат теб. Ако си тръгнеш от тук, ще ни оставят на мира. Може би, но съм сигурен, че вече сте наясно, че и двете страни нямат желание да сключват мир с цивилизацията ви. Това, поради което ме искат мъртъв мистер Дериман, е достатъчна причина да ми помогнете да вляза в съ. Не! Грешиш! Трябва да останем на място. Да запазим, заяви Дериман. На лицето му сякаш бе надяната корава маска. Пази и съхранявай. Повтори той с отчаяние и очите му зато очилата се стрелкаха между Бил и Итан, блеснали влажно не само от гняв, но и с намек за лудост. Президентът наведе глава. Тикът още продължаваше да го тормози. Той разтри мястото, където бяха увредените нерви. Итан можеше да разчете объркването в мислите му, нуждата да предприеме действие срещу съкътяващия страх от откритието, че ако не може да направи нищо и е безполезен и неефективен, то страната му ще бъде изгубена по време на неговия мандат. Това беше най-ужасното в измъчения му ум знанието, че въпреки цялата власт на поста си, той беше почти незначителна пешка в сравнение с мощта на Горгоните и Маглявите. Най-сетне бил вдигна глава не към Митън, а към Джефърсън Джерико. Каза му: Ти си Божий служител. Имам ти доверие. Какво трябва да сторя? За първи път в живота си Джеферсън изгуби ума и дума. Просветна му, каква била причината да се озове тук? Истинската цел, както изглеждаше на неговия земен път. Беше му дадена втора възможност, така да се каже, възможност за изкупление и може миротворецът да не виждаше бъдещето, чиято книга предстоеше да бъде написана, но Джефърсън си спомни как Итан каза на Дейв, този човек може да ни потрябва. Така че все бе е имало някакъв намек – че не бива да го изхвърлят или екзекутират, или да го оставят да умре на магистралата като заразено куче. Или поне на Джеферсън, Джерико му се искаше да вярва в това. В тази истина, която му се разкри с огромна, почти спираща сърцето яснота. Усети как пада обратно в креслото си, все едно всичкият застоял въздух бе изхвърлен от малка дупка в душата му. Заяви, редно е да се довериш на Итан. Направи както те моли. Президентът остана безмълвен, втренчен в очите на пастора. Джейсън, обади се с отслабнал глас Дериман. Не можеш да излезеш от тук. Ако те изгубим, всичко свършва. Бил попита. За кога може да приготвите хеликоптера? Моля те, ще измислим нещо. Не е задължително, да. Хеликоптерът. Кога може да го подготвите? От неизвестно време да получи отговор, понеже Ванс Дериман беше сплел пръсти и мачкаше кокълчетата си и не искаше да се предаде. Президентът чакаше. Плюс минус два часа, каза началникът на кабинета на края. Изглеждаше, сякаш с блъсъкът на интереси, ще го разкъса всеки момент, но осъзнаваше, че главното му задължение на тази длъжност бе да се подчинява. Доста време мина, откакто Гарет или Нилсън са летели. Ще ми се първо да ги вкарам в симулатора. Направи го, съгласи се Бил. Ясно беше, че това не е одобрение, а заповед. Ако не успея да ви разобедя през следващите два часа, каза му Дериман. Идвам с вас. По този въпрос не искам да се спори. Няма да споря, но съм взел решение. Заредете хеликоптера, подгответе пилотите и вземете каквото е необходимо. Нека проверим. Какво има в съ? Благодаря ви, сър, каза Итан. И на теб също. Това се отнасяше за Джефърсън Джерико и той беше решил да се качи на хеликоптера. След като стигна чак до тук, нямаше намерение да пропуска края на приключението, без значение колко голяма опасност ги чакаше. Беше сигурен, че Дейв се чувства по същия начин, може би и Оливия също. Имаше много завършене. Президентът Бил ги освободи, и те излязоха от апартамента, за да се подготвят за пътуването към неизвестното. Президентският марш «Хейл Туда Chief е официалната песен, съпровождаща всяка една поява на президента на САЩ по време на представителни мероприятия. Goodwill е компания в САЩ с над магазина в страната, която се занимава основно с дарени стоки втора ръка и се старае да наема и обслужва изключително лица с недъзи, криминално минало и така нататък с цел да подобри качеството на живота им чрез труд. 32. Мощен трактор извлачи тъмно зеление VH Kestrel от хангара му до площадката от западната страна на бялото имени. Тази версия на Луан се разпознаваше само по идентификационния номер, а в страни от Кокпита. Малки сини лампички очертаваха площадката за кацане. Северо-западният вятър бе натежал от киселинната миризма на отровния дъжд. Облаците се сгъстяваха с коварен план да затъмнят поне от части последните слънчеви лъчи и светлината бе придобила мрачно сив оттенък. Пътниците вече се бяха качили на борда. Заедно с президента Бил и Ванс Дериман щяха да летят Фоги Уинслет, Итан, Дейв и Оливия а в задната част на кабината седяха два мълниформени морски пехотинци с каски, въоръжени с 9 мм картечни пистолети, колт и осколочни гранати. Седалките бяха тапицирани с бежов плат. По протежение на лявата стена имаше и два дивана в същия цвят. Прозорците бяха закрити с тъмно сини завеси. На тавана грееха осветителни пръчки. Имаше и малка маса с лампа на нея. А бажурат. Както забеляза Итън, все още беше покрит с пластмасовия предпазител срещу прах. Президентският печат красеше под лакътника на мястото за президента. Не след дълго се разнесе ниското бучене на включените да се загряват три турбодвигателя. Шумът се усилваше бързо. Пътниците не си говореха. Това пътуване щеше да е изпитание за нервите и никой нямаше настроение за приказки. Двамата пехотинци бяха доброволци за мисията, а пилотите Гарет и Нилсен бяха пилотирали транспортни супер Сталиан от самолетоносачи в Ирак. Всички си знаеха задълженията и се държаха професионално, макар че от последния полет на пилотите беше минало толкова време, че те искрено се зарадваха на упражненията в симулатора. Дейв дръпна настрани завесата и надникна навън. Отвъд прозореца се простираше мътно и заплашително небе, но светлинното представление на бойните кораби бе секнало. Или битката беше приключила с разгрома на едната страна, или сражението се бе изнесло много далеч. Всички бяха закопчали коланите. Гласът на гарет се разнесе по интеркома. Три минути до излитане, дами и господа. Добре дошли на борда, за нас е привилегия да ви служим. За негова чест – Звучеше стабилно и напълно необезпокоен от идеята да излети с Марин Уан в паста на извънземния враг. Перките се завъртяха. Конструкцията на хеликоптера приглушаваше шума им до слабо бучене, така че да позволява на президента да се занимава с работа по време на полет. Макар, че не се водеха разговори, за Итан беше достатъчно да се съсредоточи и да чуе мислите на всеки го като глас в тъмна стая огледа пътниците и те го заляха с цяло цунами. Дали съществуваше човешка емоция, която да не лети с този хеликоптер? Извънземното направи най-доброто по силите си. Облегна се назад, затвори очи и остави другите в уединение, а на себе си даде възможност за почивка. Кестрелът се издигна гладко от площадката си и се понесе над бялото имени. Придържайки се точно под облаците, направи за война югоисток, и полетя към крайната си цел със 170 мили в час. Преди полета Итан, Дейв и Оливия бяха наминали през лазарета да навестят Хана и Ники. Шофьорката им беше опоена и замаяна. Изглеждаше на 90, изгубена като дете сираче. Когато говореше, повечето и думи нямаха смисъл, но лежеше в леглото си и поне изглеждаше, че слушаше, когато Оливия й обясни къде отиват. Ще се върнете ли? Попита с завален шеп от хана. Сякаш се боеше, че ако говори по-високо, може да извика от гроба някое чудовище. Стисна здраво, протегнатата десница на събеседничката си. Кажи, че ще се върнеш, Оливия. Не може да продължим нататък без теб. Ще се върнем, обеща Оливия. Самата тя имаше нужда от още почивка и някой друг валюм, но както го беше обяснил Дейв на Джефърсън. Имаше корави топки. Без значение какво предстоеше, тя трябваше да присъства и да види, и смяташе, че Винсент би одобрил. Панта Рич не може да устои без теб, продължи Хана. Потрепери, като че следващата й мисъл я порази като куршум, и хватката й върху ръката на Оливия се стегна. Къде е Джейди? Трябва да се видя с Джейди. Тук е някъде, отвърна Оливия. Наблизо. Ти си водачката, продължи Хана. Винаги си била водачка. Трябва да се върнеш. И двамата с Дейв да се върнете. Итан ли е това? Очите ми са толкова зле. Тук съм, обади се Итан. Видях те, когато изтича през паркинга. До гимназията. Видях какво стана с колите и камионите. Тя се опита отново да се фокусира върху Оливия. Прошушна й. Сякаш споделяше извънредно изумителна и ужасна тайна. Те оживяха. Дейв каза да си мълча. Така и сторих. Итън. Да? Пазиги. Те трябва да се върнат в Пантер Рич. Всички трябва да се завърнете. Знам, че ще стори всичко по силите си. Увери е Оливия. А ти почивай. Опитай се да поспиш. Имаш ли нужда от нещо преди да тръгнем? Време, каза старицата едва чуто. Трябва ми още време. Тя вече се унасеше в безопасните обятия, както Оливия се надяваше, на сънищата си. Постояха с нея, докато Длантай не се отпусна, лекарствата на я приспаха отново и поне за малко хана напусна този разкъсван от битки свят. Трябва да видя Ники, каза Итан. Ще дойда след няколко минути. Намеря налегло в друга стая, където стените бяха боядисани в бледо-зелено и имаше рамкирани плакати на цветя. Освен това, разполагаше с маса и лампа до нея. Ники беше облегната на две възглавници, а на масата стояха пластмасова чашка с портокалов сок и остатъци от сандвич с фъстъчено масло и желе, поставен на малка синя чинийка. Когато Итан надникна в стаята, момичето разлистваше стар брой на списание на име Ел. Здрасти! каза той с възможно най-добра имитация на тона на 15-годишно момче. Може ли да вляза? Шоколадовото и на косе око втренчи в него. Звездата върху превръзката на другото блестеше с отражение от лампата над главите им, захранвана от технология, хиляди пъти по-стара от самото момиче. На лицето и себе появила малко розовина, беше взела душ и в чистата й, току-що среса на руса коса се бяха образували вълни. Миротворецът си каза, че е много хубаво, че Ники пие, яде и чете, макар че четенето за света отпреди и разглеждането на красиви картинки нямаше с нищо да разсее тъгата в душата й. Знаеше, че й е липсва Итан. Беше потеглила на това пътуване с него, понеже му се довери, а той я напусна без дори да каже с Богом. Не беше повина вина на момчето, а поради нуждите на миротвореца, Планът му беше такъв от самия миг на пристигането му. Наистина не беше честно, беше си истинска жестокост и макар че намеренията на миротвореца щяха да бъдат в полза на множеството. Той изпитваше емоции към отделната личност. Беше съществувал дълго време, много по-дълго, отколкото Ники Стануик бе в състояние да си представи. Беше същество, което тя нямаше как да разбере напълно но през целия си живот не се бе изправял пред ситуация, подобна на тази, и просто не знаеше какво да каже. Усещаше как тя се колебае дали да го покани или не, и той почти отстъпи, за да изпести компанията си, но Ники тихичко каза. Все още не сигурна, но с желание да му даде шанс. Влез, той влезе. Отбеляза. Хубава стая. Бива, имаш ли всичко, което ти трябва? Така мисля. Странно е да няма прозорци. Странно, замисли се тя. Интересно определение в твоята уста. Да, той се поколеба и опита пак. Аха, знам, че е така. Не се опитвай да говориш като него, скара му се Ники. Ти не си същият. Не се преструвай. Ох, да, добре, той кимна. Права си, никога не бих могъл да стана като него. По някаква конкретна причина ли идваш? Да, така е. След няколко часа ние с Дейв и Оливия заминаваме. Ще летим с президента Бил на хеликоптера му до зона. Е, до място на имеса. Там се намира изследователски комплекс с извънземни артефакти. Итън реши да опрости обяснението. Разни неща, свалени от летящи чинии, които са се разбили. Смятам, надявам се, там да има нещо, което да мога да използвам. Искаш да кажеш, като? Бластер, например. Не съм сигурен, че Бластер би спрял тази война, но ще взема оттам каквото мога. Хеме промърмори Ники. Мина малко време, преди тя да заговори отново, и Итан чу думите още като се оформяха в умъй. Всъщност, това е готино. Извънземният не знаеше къде да спре сребърните си очи. Наясно беше, че те ужасяват събеседничката му. Едно беше доста яко, но две идваха в повече. Какво означават онези букви на гърдите ти? Попита Ники. Защо са се появили? И защо, когато си пипнеш кожата, тя става сребърна? Всичко идваше от по-висшата сила, помисли си Итан. Трябваше да му напомня, че е на служба на тази сила и въпреки, че носеше костюм от кожа, не му беше позволено да вярва, че е един от местните дори за момент. Генерал Уинслет носи на гърдите си цветни ленти, които показват в какви битки е участвал или какви медали е получил. Обясни миротворецът. Тези пък са моите. Всеки символ си има значение и заедно те изписват моята цел, което на ваш език ще рече пазител. Виждала съм подобни руни и преди. Не са ли от земята? Много са древни. Предполагам, че са намерили по някакъв начин пътя си и до този свят, може би в катастрофирал кораб или като подарък. Сигурен съм, че има и други символи, които сега се смятат за древни или на неизвестни езици. Съжалявам, знам, че това звучи малко. Той потърси нужната дума, но му хрумна само. Странно. Що се отнася до кожата ми, тази на Итан, която става сребърна при докосване? Струва ми се, че това е химическа реакция. Живата тъкан преминава в такава, която поддържам чрез собствената си жизнена сила, каза си той, но не искаше да го изрече на глас, понеже за Ники това щеше да премине отвъд границите на странното. Разбирам, отвърна тя. Намръщи се. Е, така мисля де. Еха, какво ли щяха да си помислят дружките ми в Бола Рама за това? Никога не биха повярвали дори ако стоях редом с теб. Щяха да кажат, че съм създаден за. Той свира мене. За филм на ужасите. Продължи мисълта му Ники. Итан лекичко се усмихна. Толкова ли съм зле? С тези очи си страховит като стой, да гледай, увери го тя, което си беше чистата истина. Да се надяваме да успея да изплаша и горгоните, и мъглявите, та да приключат тази война. Аха, да се надяваме. Той отново потърси подходящите за случая изрази. Комуникацията на този свят сякаш беше въпрос на преценка, коя поредица думи ще нарани човека от среща най-малко. Накрая каза: Съжалявам, че се наложи да го взема толкова внезапно. Ти каза, че му е дошло времето, а и аз самата бях наясно още тогава. Няма нужда да ми казваш, че съжаляваш. Но ти си нещо, т.е. някой специален. Астрален си. Такоя съм аз да ти казвам, че си постъпил грешно. Дори астралните същества могат да допускат грешки. Ти дойде с нас, понеже му вярваше. Аз ти го отнех. Отнех го на всички ви. Трябваше да му позволя да остане по-дълго. Е, отвърна Ники, той вече е свободен дух, нали? Да, би трябвало да се радвам за него, но наистина ми липсва. Беше доста готин тип. Тя озари и тън снежна, мила усмивка. А и ти си доста готин, но не си същият. Странен, ужасен, но готин, каза миротворецът. Какво повече може да иска едно астрално същество? Ники се умя да се засмее. И той си каза, че звукът е чудесен. Тя имаше да извърви дълъг път, но щеше да се оправи. Сега му беше ред. Просто да намери начин да стори нужното. За Ники и за Оливия – за Дейв и Хана, за всички, които се бореха и живееха с гаснеща надежда. Дори в името на спомена за онези, които бяха изтлели и умрели в ужасна мъка, та дори и за Джефърсън Джерико, изпълнил ролята, която Итан не бе осъзнавал напълно, че ще поиска от него. «Имаш ли нужда от нещо?» – попита той. «Не е, добре съм. Е, май ми е време да тръгвам». Той отстъпи към вратата. Итан, Пришелецът се спря на излизане. Прощавам ти, ако това искаш да чуеш, каза тя. Но ти постъпи правилно. Благодаря ти, Ники, отвърна той, защото, макар да не беше човек и да се намираше далеч от хората, все пак имаше нужда от опрощение, точно както щеше да има и ако беше роден на тази земя, а не създаден, така понякога му се струваше в съноподобните мечти на непознаваемото съзнание на по-висшата сила. И тъй той излезе от стаята и продължи нататък, на където го зовеше дългът. Кестрелът беше в сигурни и стабилни ръце. Летеше в сгъстяващия се мрак с изключени идентификационни светлини, а шумът от двигателите едва се чуваше в звукоизолираната кабина. Бяха в полет вече над час. Итан отвори очи. Проследяващото устройство на мъглявите пареше върху темето му, като горещо петно откакто хеликоптерът се откъсна от площадката си, лъчът оставаше фокусиран върху него и го следваше неотклонно. Сега обаче засичаше и други обекти. На извънземния му отне само няколко секунди да прочете хармоничните подписи на два горгонски военни кораба, един от изток и един от запад, които следваха курсове, успоредни на маршрута на полета им. Носеха се плавно, ориентирайки се по сигнализатора – имплантиран между плешките на Джефърсън. И двата кораба се намираха на понад 100 мили разстояние, за тях кажи речи една ръка разстояние, понеже можеха да го глътнат за под 10 секунди, ако преминаха на по-висока скорост, но Итан долавяше, че се движат бавно и не искат да се приближават прекомерно. Предположи, че се съобразяват и с възможността да ги усети. На борда на всеки кораб сигурно имаше специализирано същество, което да чете дали извънземният знае за присъствието им. Не бързаха за никъде. Плюс това, проявяваха допълнителна предпазливост, понеже на собствения си прецизно настроен умствен радар Итън виждаше движенията на гладките черни кораби на мъглявите, които разрязваха облаците на малко по-голяма височина. Бяха общо пет строени в прецизна образна формация. Те също се придържаха на разстояние над 100 мили, но можеха да се приближат за по-малко от времето, нужно на Итън да каже на Ванс Дериман, че ги дебнат. Извънземният обаче знаеше. Началникът на канцеларията отдавна е наясно, че горгоните и мъглявите няма да закъснеят с появата си. Никой на борда на хеликоптера не се съмняваше, че ги преследват. Така че Итан отново затвори очи и се отпусна, следейки с умствения си взор за промени в скоростта на военните кораби. Нямаше да е от полза да притеснява никого на борда. Особено Дериман, генерал Уинслет, президента и пилотите. Те и без друго бяха на штрек. Това стигаше. Полетът продължи без инциденти. Пътниците имаха пълната свобода да стават, да използват туалетната да си вземат вода за пиене или кутийка безалкохолна от бара. По едно време президентът се изправи, протегна се и мина през вратата към кокпита, където остана известно време. Дериман и Уинслет си говореха шепнешком. Итан отказа да подслуша както думите им, така и образуването на мислите в ума им. Но из просто око се виждаше, че бяха много оплашени. От самото начало на полета и двамата не бяха посмели да дръпнат завеса, и да погледнат през прозореца. Дейв спеше, или поне се преструваше, а Джефърсън се отегли отзад да поговори притеснено, но откровено с двамата пехотинци. Оливия стана да ползва туалетна, след това се върна на мястото си и се смълча, потънала в мислите си. Итан си позволи да проникне в ума и само веднъж, за да провери какво става там и откри образа на жилест, красив и загорял от слънцето мъж. С сива брадичка, усмихнат, докато тя отваряше подарък на празненство. В стаята имаше и много други весели гости. В огнището припукваха пламъци и мебелите бяха изящни, но не претрупани. На масата стоеше торта за рожден ден с розова глазура. До нея имаше конска глава, гравирана върху парче бял камък. Когато Оливия приключи с отварянето на подаръка, не разкъса златистата опаковка, а я разтвори внимателно, свали старателно и бялата панделка, сякаш и те бяха част от подаръка. И отвори котията, от нея извади черна сфера с числото 8, оградено в бял кръг. Точно такава ми трябваше, възкликна Оливия. Топка, пълна с отговори на всички въпроси. Тя изглеждаше много по-млада и с поне 15 паунда здравословно тегло повече от сегашното си състояние. Вдигна топката магическа усмица, за да я видят всички, а Винсент взе чаша с вино и започна да изрича тост. И точно в този момент всичко се замъгли, понеже Оливия губеше спомена как точно е звучал гласът му. Ита напусна мислите й и я остави да прескочи напред и да духне пете бели свещи на ягодовата торта, любимата й. Президентът се върна на мястото си. Беше си разменял мръсни шегички с пилотите. Знаеше поне милион. Итън забеляза, че е пребледнял и под очите му продължава да има черни кръгове, но се движеше целеустремено и с решителност, пробудена от тази мисия. Рискът всъщност го зареждаше с енергия. Итън пресметна, че й му става около половин час полет. Тялото му беше отпуснато, полетът се развиваше, както се беше надявал. След няма и минута обаче се надигна на мястото си. А всичките му вътрешни аларми се бяха включили отведнъж, понеже един от корабите на Маглявите бе напуснал формацията си и ускоряваше, за да ги прихване. Идваше от югозапад. Миротворецът се чувстваше така, сякаш пред слънцето, току-що е преминал буреносен облак. Не биваше да запази новината си в тайна. Изправи се толкова рязко, че двамата пехотинци веднага вдигнаха колтовете си и застанаха на штрек. Итан се наведе към ухото на Дериман и заяви. Приближава кораб на мъглявите. Много бързо от югозапад. Ще пристигне преди. Канеше се да каже, да свърша да говоря. Но този път не беше пресметнал добре. Отдясно в кабината шурна ужасно ярка червена светлина, която превърна спуснатите завеси в тънка, оризова хартия. Итан успя да различи в спектъра на излъчването вълни от по-тъмно червена, почти виолетова енергия, която накара въздуха да заблести и да се раздвижи. Обшивката на хеликоптера започна да пука и да цвърчи. Последвалият мощен удар събори Итън и го запрати напред. Той се блъсна във вратата на пилотската кабина. Вкуси кръв, видя звезди, които не принадлежаха на тази Вселена. И усети смазваща болка в лявото си рамо и по протежение на ребрата от същата страна. В същия миг, докато се бореше срещу късото съединение в мозъка си и потапянето в мрака, осъзна, че хеликоптерът сякаш е бил хванат от гигантска ръка, която забавеше движението му. Всички останали пътници, за щастие, бяха са закопчани колани из с изключение на единия пехотинец, разкопчал се, когато Итан се изправи. Той също бе запратен напред, като кукла без кости и се беше ударил в стената лежеше на безформена купчина до извънземния. На столната лампа беше литнало смъртоносно оръжие заедно с всичко друго, което не беше закрепено с правителствен образец винтове и болтове. От барах връкнаха кутии с безалкохолни, които, същински гюлета, щяха да обезглавят някого, ако барчето не беше обърнато в другата посока. В случая се забиха в корпуса на 4 фута в страни и експлодираха. Оливия имаше чувството, че коланът я разрязва надве. Дейв остана без дъх и в пристъпа си на паника се почувства, така сякаш се дави под вода. Блъснат напред и после хвърлен назад, Джефърсън писна, а от болката костите му подскочиха в ставите. В течение на следващите 6 секунди вътрешността на Марин Уан въплащаваше същински кръг от ада и всеки изживяваше своето собствено малко страдание. След това, в последвалата вцепенена тишина, хеликоптерът започна да се забавя рязко. И още повече. И накрая остана неподвижен в плен на ярко-червения лъч, макар че и главната перка, и тази на опашката продължаваха да се въртят. Турбодвигателите виеха и бяха напад да се разпаднат на парчета, а по корпуса на кестрела започнаха да се появяват пукнатини от вибрациите им. Итан се надигна на колене вече не представляваше един цялостен механизъм. Някои от костите в тялото му бяха счупени. Лявото му рамо гореше от болка и не искаше да се подчини на командата за движение. Беше си прехапал долната устна и тя кървеше. Около него във въздуха блещукаха яростни вълни от енергия, видими само за преобразените му извънземни очи. Хеликоптерът се разтресе още по-силно от носовата кабина до перката на опашката, а, двигателите виеха с пресекващо отчаяние, лъчът започна странично да придърпва машината през небесата. Итън знаеше, че това е наричаният от хората тракторен лъч. Опита се да се изправи и не успя. Двигателите на хеликоптера стенеха така, все едно хиляди ногти дърят по стофутова черна дъска. Зад вратата на пилотската кабина дрънчаха и свираха аларми и Итън чу механичен женски глас да повтаря. Внимание, внимание, внимание! Но дори и машината явно не знаеше за какво трябва да се внимава. Дали пилотите бяха в съзнание и изобщо бяха ли още живи? И извънземният стана солюляване, залитна към десния борт на хеликоптера и дръпна завесите от най-близкия прозорец. Лъчът го заслепи. По-скоро долавяше, отколкото виждаше огромния черен боен кораб на мъглявите на около 200 ярда разстояние самият той виснал неподвижен, докато ги придърпваше към корема си. По лицето на Итън бликна пот и миротворецът отново за малко да пропадне в черно езеро. Гърбът му, дали и там имаше нещо струшено. Едва успяваше да стои прав. Трябваше да действа бързо, преди да припадне, хеликоптерът да се разпадне на парчета или мъглявият кораб да ги погълне. Насочи десния си показалец към прозореца. От пръста му се откъсна светещ в бяло снаряд, който излетя с висока скорост и направи стъклото на парчета. Сега между него и кораба на мъглявите нямаше нищо, освен тракторния лъч и стои няколко ярда нощ. Болката разсейваше вниманието му. Лявата страна на тялото му беше безполезна. Струшен лакът, струшено рамо. Контузиите бяха повече, отколкото човешкото тяло бе понасило до сега но миротворецът не си позволи да падне. Сега, помисли си, стиснал зъби и състичаща се по лицето пот. Сега, искаш разрушение, а? Ще си го получиш, разпери пръсти и си представи точно какво има нужда да направи. Незабавно пет блестящи бели топчета се отделиха от връхчетата на пръстите му и се изстреляха по протежение на тракторния лъч. Възможно беше да ги проследи, ако желая, Можеше да се всели във всяко от тях. Всяко сътворено от него оръжие си оставаше част от източника му на енергия, така че той на практика беше самите тези пет блестящи топчета, които сега нарастваха и сияеха по-ярко, и кипяха, и пулсираха с гнева, който изпитваше и той, бяс, породен от глупостта на тези същества, които смятаха, че притежават вечността, а сега сега щяха да си получат пълната доза лекарство. По време на сблъсъка топките бяха вече 10 фута в диаметър и сияеха толкова ярко с разрушителна енергия, че ако човешкото око бе в състояние да ги види, щеше да бъде изгорено до дъно, но за щастие чудовищната им мощ лежеше отвъд спектъра на човешкото зрение. И пете улучиха точно местата, които Итан си бе представил, че ще поразят, и то в пълен синхрон – без дори милисекунди разлика, с скорост над 60 милиона фута в секунда. Ако земен учен бе пресметнал ефекта, може би щеше да се заинтригува да разбере, че резултатът е равен на мощта на двумегатонна атомна експлозия, постигната току-що без пламък, радиация и взривна вълна. Както корабът на мъглявите висеше на едно място, стабилен като черен камък, с 800 фута широк лъскав металически гръб, така в следващата секунда просто се изпари. Беше разкъсан на парчета, разтворен и втечнен и се чу само шумът на бурния вятър. Тракторният лъч бе изчезнал. Хеликоптерът отново се стрелна напред с около четвърт от обичайната си скорост, а повредените му двигатели продължаваха да вият за милост. Нов отровен дъжд потече към земята. Строите му бяха абаносови на цвят но със силен мирис на кафявата слус, която скакалците изстрелват, когато ги обезпокоят грубите пръсти на момчетата в горещ летен ден. Течността зацвърча по червените скали и попив пясъка и ниските храсталаци, които от векове покриваха пустинята в Ню мексико между Санта Фей и Розуел. 33. Кестрелът с клатушка не се завъртя два пъти във въздуха, като първо загуби височина и след това я набра отново. На третото завъртане Гарет успя пак да овладее машината и сърцебиенето си и тайно благодари на Бога за симулатора. Нилсен изключи всички аларми и провери системите. Електрическите бяха наред, но видя теч в резервуара и в хидравликата на контролния панел. Перките, изглежда, щяха да издържат. Може би полетът се беше влушил до друсане на каруца по павиран път. Крайната им цел се намираше на около 40 мили. Щяха да пълзят мъчително до там, но и двамата пилоти бяха от хората, които продължават полята дори когато от вибрацията изпаднат пломбите на зъбите им и освен ако хеликоптерът не паднеше с възнамеряваха да достигнат до реченото място. Не ставаше дума само за проява на храброст, така де другаде можеха да кацнат тук, насред света от нощните им кошмари. Поеми управлението, каза Гарет на Нилсен и мина отзад да провери пътниците си. Откри кабината в руини, единия пехотинец, мъртъв и с трошен врат, извънземното момче, с чупени лява ръка и ключица, както и с няколко други контузии. Мъжът с бейсболната шапка и жената латиноамериканка го крепяха помежду си. Президентът беше добре макар че смучеше кислород от цилиндър с пластмасова маска. Дериман и генералът бяха пребледнели и ако се съди по това, как се стрелкаше погледът на Уинслет, той беше готов да избяга през чупения прозорец. Другият пътник, за него пилотът чуслух, че бил телевизионен евангелист със съмнителна слава. Седеше на мястото си с тиснати очи и сякаш потопен в разговор с Исус. Добре беше и вторият пехотинец, 23-годишен корав Дребен Бандюга, който смяташе, че всички на света ще измрът, преди да му дойде ред, и тази мисъл го бе крепила до сега. Гарет отвори едно от шкафчетата и извади аптечката. Сред находките вътре, дезинфекциращо средство за ръце, руло еластичен, бинт, ножици и тампони срещу ухапвания от насекоми. Имаше и пакетче обезболяващи. Извънземният поклати глава. Не. Не, не искаше да поглъща химикали, но мъжът и жената го убедиха и той изпи две таблетки с чаша вода. Уинслет също поиска две, макар че не изглеждаше да е контузен и гарет се подчини. Когато попита президента дали и той има нужда, получи следния отговор. Не, по дяволите, просто карай тази кранта. Гарет реши, че за момчето или за съществото, което приличаше на момче, може да се направи още нещо и набързо измайстори от ластичните бинтове през раменна превръзка. Възможно беше извънземното да изпитва повече неудобства с нея, но така поне с чупената му ръка нямаше да се подмята насам натам. Нека го изпробваме, каза и се обърна към мъжа с бейсболната шапка. Помогни ми да му го сложим. Полека с ръката, леко. Леко. Успяха да поставят ръката на Итан в превръзката. Дъхът на хлапето и съска между зъбите му. Болката беше ужасна, но с нея щеше да се справи поне докато се умяваше да остане в съзнание. Замисли се каква голяма част от живота на хората включва болка. Тя беше постоянен спътник на съществуването им, или физическа, или душевна. За да обитават такива крехки тела, хората несъмнено бяха силни, много по-силни духом, отколкото телом, и онези, които изглеждаха най-слаби, можеха да се окажат с най-силна воля и сърце. Това беше и причината да го привлича именно това тяло. Момчето се бе държало за живота с такава страст. Сега обаче, осъзна Итан с голяма увереност, тялото беше понесло критични щети и времето му изтичаше. Можеше да поддържа в движение повредените системи, да кара контузаните дробове да дишат, и сърцето да изпомпва кръв през мъртвата плът, но не можеше да поправи фрактурите. Лявата му ръка беше безполезна. Имаше и още нещо притеснително дори за него. Каза, настръхнал целият. Отново ни догонват. Колко са? Попита Дейв. Другите четири на мъглявите. И горгонските кораби също се приближават много бързо. Мъглявите ще са. Вече са тук, уточни той съпровождат ни по два от всяка страна. Стръпка на ужас Джеферсън дръпна завесата на страни, за да надникне навън. В мрака не се забелязваше движение, нямаше светлини. Нищо. Хеликоптерът креташе по курса си на югозапад. Пуснете ме, помоли Итан Дейв и пилота. Трябва да стигна до прозорец. Те ще. Бойните кораби откриха огън. Само, че стрелба започнаха немаглявите, а горгоните и техни мишени бяха именно четирите черни кораба. Внезапно от облаците изникнаха стотици ярко сини светкавици и удариха мъглявите и от двете страни на хеликоптера. Навсякъде наоколо засвяткаха сини експлозии и взривове от трепкащ пламък. Миг по-късно грейнаха стотици червени снаряди. Ответният огън на мъглявите. Маринуан се намираше точно в средата на битката. Огнени червени сфери и светкавици от синя светлина се кръстосваха в небесата. Взривовете отекваха в нощта, която вече не беше тъмна. В трепкащата светлина на експлозиите ясно се виждаха масивните кораби на мъглявите, но горгоните се намираха високо в облаците и оставаха скрити. Нилсен стрелкаше хеликоптера през турбуленцията на извънземната престрелка. През прозореца, чиято завеса бе дръпнал Джеферсън, Итан видя червена сфера, която пропусна първоначалната си мишена и връхлетя върху машината им. Разполагаше с част от секундата за реакция и времето му стигна с замах на показалеца си да избие прозоречното стъкло навън и с завъртане на китката успя да отбие сферата в страни, така че тя изцвърча на косъм от опашната перка на хеликоптера. Кацай! Кацай! крещеше Дериман, но в района нямаше подходящо за приземяване място. Някои от сферите и енергийните лъчи пробиваха черни кратери в земята, под тях и вдигаха във въздуха пара от отломки колкото камион. Хълмовете и от двете страни на хеликоптера се гърчиха и сриваха и от тях изригваха въртопи прахоляк. Макар и ужасна, Джеферсън остана очарован от гледката на стотиците бляскави следи и копия извънземна огнева мощ. Битката притежаваше обезоръжаваща красота, до сущ като най-изумителните и скъпи фойерверки и взривявани някога в нощното небе над нью Идън. Магията разкъса обхванат от син огън кораб на мъглявите на парчета, сипещи се от височина 2000 фута, но Джеферсън въпреки това остана скован от почуда. Внезапно останалите три кораба на мъглявите левитираха право нагоре в облаците, движеха се безшумно и със скорост на фона на която земните летящи машини бяха като безмоторни играчки. Битката продължи с размяна на изблици пламък, но осъкътеният хеликоптер се озова извън линията на огъня. Нилсен спусна плазовете и свали кестрел, а към земята. А крайната им цел се намираше само на няколко мили. Гаред беше сторил за пътниците всичко по силите си. Върна се в пилотската кабина, докато Дейв помагаше на Итън да седне и му закопчаваше коланите. Дръж се! наложи се да извика Дейв. Нахлуващият през чупаните прозорци вой на двигателите беше оглушителен. Знаеше, че това е глупаво изказване, но нямаше идея какво друго да предложи. Итън се потеше и трепереше, очевидно изпитваше ужасна болка и. Да, така е, каза миротворецът, но ще издържа. Дейв и Оливия също се закупчаха. С приближаването си към земята, хеликоптерът започна да вибрира и да вие още по-силно. Вдигна облаци прах. Джеферсън си каза, че няма начин тази прострелена птичка да се върне обратно в бялото имение. Когато и където докоснеше тя земята, там щеше да остане прикована за дълго освен ако не разполагат с друг хеликоптер или самолет, който да използват. Но нямаше намерение да мисли за това в момента. Беше част от отбора и не възнамеряваше да се отказва от Итън. Готови за приземяване. Обади се по интеркома Гарет. Усили уговорителите на пълна мощност. Не знам как ще кацнем, така че се дръжте здраво. Хеликоптерът се спусна надолу. Перките му издухваха праха във всички посоки. Пилотът показа майсторството си, като кацна само с леко поклащане. Лесна работа. Заяви си ясно различима облегчена въздишка. Право в десетката, господин президент. Двигателите замлъкнаха. Перките спряха да се въртят, а екипажът отвори люка и спусна стълбичката. Първи в прашния мрак излезе оцелелият двойник, който огледа всичко наоколо през чифт очила за нощно виждане и след това зае позиция, за да може да открие огън по възможните заплахи. Преди по стълбите да се спусне който и да е друг, Дейв поспря да вземе карабината на мъртвия пехотинец и пъхна. Пистолета му в колана на джинсите си. Дериман, блед и разтърсен от полета, понечи да възрази, но бил се обади. Предай на старшина Суарес, че този човек излиза от хеликоптера въоръжен и с мое позволение. Лицевият тик на президента се бе върнал, и той също бе доста пребледнял, но гласът му се оказа изненадващо силен. Дериман слезе да изпълни нареждането, а Уинслет го последва. «Облегни се на мен», предложи Дейв на Итан. Миротворецът отвърна. «Мога да се движа и сам, благодаря». Налагаше се, макар че болката го гризеше от дозина контузии. Можеше да върви, но само с бавно коцукане. При слизането по стълбите Оливия му предложи ръката си и той се хвана за нея, само за да не изгуби равновесие. След това всичките Итън, Дейв, Оливия, Джеферсън, президентът, Дериман, Уинслет и старшина Суарес застанаха насред равнината, ширнала се сред околните хълмове, очертавани от огъня на експлозиите и огнените проблясъци сред облаците над главите им. Итън забеляза, че към битката се насочват все повече мъгляви и горгонски кораби. От всички посоки с висока скорост прииждаха цели техни флотилии. Взрив със силата на дозина свръхзвукови тъта не разтърси небесата и накара всички в групата да изкривят лица. Видяха, намили над равнината. Под нивото на облаците да пада ранен горгонски кораб, пронизан от грейнала в червено рана. Удариха го още дозина сфери на мъглявите и той се залюля в северна посока, Понесигурен и навярно къс курс. Президентът решително закрачи в страни от хеликоптера. Останалите пътници го последваха. Двамата пилоти останаха при машината си. Итан се съмняваше, че биха били в състояние да ремонтират Мари Нуан, но навярно щяха да опитат всичко по силите си. Той последва останалите, пристъпвайки между Дейв и Оливия като състарен човек, какъвто внезапно се усети а Джефърсън вървеше малко по-назад от лявата му страна. Бил измина около 70 ярда и спря. Гледаше само към плоска равнина, хълмовете и мрака, окъпан с светкавици и отблясъци от битката над главите им. Итан го видя да бърка в сакото. На костюма си и да вади оттам малко черно устройство, много подобно на комуникаторите. Натисна поредица от копчета и зачака, не се случи нищо. Но около две мили от тях ярко синя енергийна светкавица удари сред хълмовете и вдигна във въздуха гъба от пръст. Земята потрепери под краката им. Бил натисна копчетата отново. Не се случи нищо. Итан се принуди за опора да облегне дясната си ръка на Дейв, а от другата страна го подкрепяше Оливия. Президентът погледна към Дериман. Нервният тик отново гърчеше лицето му а гласът му бе отслабнал. Ванс, знам, че съм на правилното място. Да не съм забравил кода. Нека опитаме с нови батерии. Предложи Дериман и извади от джоба си четири малки дюрасела, които беше взел от котия в склада. И аз трябваше да се досетя. Работата ми е да мисля вместо вас, когато имате други задачи. Дериман взе устройството и го отвори, осветен от изблиците на смъртоносни пламъци в небесата. Извади старите батерии и вкара нови. Ето, опитайте пак. Бил повтори процедурата. Първо шест цифри, после звезда и още шест. В самото начало не се случи нищо. Итън първи усети тътнежа на задвижени под земята машини. Цял участък от равнината се наклони навътре, за да създаде рампа достатъчно широка за военен камион. Малки сини светлинки светнаха по бетонените стени. Стройките прах бяха всмукани от система, чийто звук напомняше въздухоотвод. Правоъгълникът земя, скриващ трампата, изглежда беше покрит с устойчив на климатични изменения материал. Фалшивият пясък и камъчетата бяха част от камуфлажа. Меката синя светлина в зейналия отвор започна да се усилва. Рампата спря тъгъл около 15 градуса и механичното ръмжене затихна. Внимавайте на слизане. Посъветва Бил. Повърхността е предвидена за гуми, не за обувки. Итън, хвани се за някого, не искам. Да паднеш? Да, сър, отвърна Итън, понеже все пак Бил беше президент на Съединените щати. Отново намери опора между Дейв и Оливия, а Джефърсън вървеше отзад, за да улови някого от тях, ако се препъне. Гумената изкуствена повърхност захващаше подметките на обувките по-добре, отколкото Биел беше предположил. По пътя надолу по рампата Итън погледна към битката. Облаците пулсираха в огнени отблясъци. Огромна експлозия захвърли парчета кораб на мъглявите да се въртят към земята, отвъд верига, далечни върхове. Няколко секунди по-късно, на около 500 фута височина на травнината. Премина триъгълният силует на горгонски кораб. Беше почти разрязан надве, от шестоъгълните му коридори се лееха течности. През небесата с висока скорост прелетя нещо проблясващо и оформено като детски пумпъл, което изстрелваше червени енергийни сфери във всички посоки. А после и то експлодира, или по-скоро имплодира, понеже унищожението му не бе съпроводено от звук. и ги усещаше как се събират, долавяше хармониите на стотици военни кораби, които отвръщаха на призива на горгоните и маглявите. Облаците кипяха като мръсна жълта вода в тенджера. Енергийни стрели се спускаха надолу като назъбени светкавици и шибаха планините. Пропуснали мишените си или отразени по някакъв начин червени сфери се носеха към хоризонтите. Итан се сети за грандиозния сблъсък при Пантер Рич и се зачуди дали извънземните не са решили последната им битка едни срещу други да е тук, в небесата, на няколко хиляди фута над зона. Групата достигна дъното, което се оказа малък, гараж с товарни рампи за камиони. Всичко бе озарено в меко синьо сияние. Президентът използва контролното си устройство отново и рампата започна да се затваря. Точно преди отворът да се скрие напълно и та ни останалите забелязаха масивната долна страна на мъгля в кораб, до сущ като лъскава хлебарка, да минава само на стотина фута над главите им. Беше целият в димящи дубки, всяка достатъчно голяма през нея да мине хеликоптер. Напредваше, двигателите му работеха безшумно, но от умиращите му системи се разнасяше странно високочестотно цъкане. В мига, в който рампата се затвори, на тавана светнаха по-ярки осветителни пръчки. Бяха същите, каквито Итан забеляза и в инсталацията на бялото имение. Извънземна технология, както обясни Дериман, захранваше и комплекс С. Тук, долу, не се чуваха отгласи от войната в небесата, а само нежното съскане на въздухопречиствателната система, която пресяваше попадналите вътре прашинки. В остъклената охранителна будка светнаха лампи, но липсваха пазачи. От двете страни на будката имаше по една подвижна бариера, боядисана в жълто и с черни диагонални ивици, но бариерите бяха лесни за заобикаляне. Бил поведе групата навътре в комплекса, от дясната му страна вървеше старшина Суарес, а Дериман и Уин след, няколко крачки зад него. Президентът спря на два пъти, за да позволи да ги догони Итан, на когото помагаха Оливия и Дейв. Стигнаха до асансьор с врати от нераждаема стомана. До него имаше осветена клавиатура, а над нея – плоско екранче като компютърен монитор. Бил набра поредица числа. Опитът не доведе до резултат и мониторът остана празен. Дявол го взел, каза президентът. Не мога да си спомня всичките штуротии. Опита пак, видимо съсредоточен, като спираше след всяка цифра. Мониторът грейна. Появиха се очертанията на ръка с дланта нагоре, с леко разперени пръсти и палец отляво. Добър вечер, господин президент! Заговори студен и сух женски глас, отговорител, монтиран точно под монитора. Моля, идентифицирайте се. Бил положи дланта си с пръсти и палец, разперени по очертанията. Мониторът примигна много бързо, все едно направи снимка и отново потъмня. Благодаря, сър, заяви гласът. Вратите на асансьора се отвориха. Кабината беше голяма, имаше повече от достатъчно място за дозина души да се настанят удобно и да остане свободно пространство. На контролното табло бутоните бяха номерирани от 1 до 5. Когато всички се качиха, Биел натисна 5. Вратите на асансьора се затвориха и той се спусна със скорост, от която стомахът се обръща. Държиш ли се? Обърна се Дейв към Итан. Извънземният кимна, но не каза истината. Тялото му беше наранено по-сериозно, отколкото когато бе проникнал в него. Макар, че и тогава имаше вътрешни увреждания от взривната вълна, липсваха счупени кости. Тъмнокосата жена, намерена до момчето, майка му, го беше притиснала към себе си. Тя, заедно с четиримата възрастни, бе поела пълната сила на удара на мъглявите, пропуснал горгонската мишена. Сътресението от взрива в мола не беше сложило край на живота на момчето, но този път контузиите със сигурност щяха да го довършат. Лявата му ръка вече беше мъртва и студена от рамото надолу, но го мъчеха с чупените ребра от тази страна а и по протежение на гръбнака също го прорязваше болка. Извънземният усещаше натиска на течност в дробовете. Все едно е напад да се задави. Наложи му се да се изкашля в здравата си ръка и след това се взря в пълната си с грозно червена кръв шепа. И останалите бяха забелязали какво се случва с него. Миротворецът погледна към Дейв и се усмихна криво. Предполагам, че се намирам там, откъдето започна Итан каза и изтри длан в крачула на дънките си. Дейв се принуди да сведе поглед към пода. Асансьорът забави ход и спря. Вратите се отвориха. Пред тях се простираше дълъг коридор с стени, сякаш изработени от неръждаема стомана, и бе объл като вена в тяло. Старшина Суарес напусна кабината първи, последваха го Дериман и след. Бил тръгна след тях и едва след това слязоха останалите, а колоната завършваше Джеферсън. Президентът ги поведе напред. Коридорът се разклоняваше и наляво, и надясно. Заедно с групата той пое наляво и измина още 40 ярда до солидна дебела врата, също изработена от стомана. Тук го очакваха поредните клавиатура и компютърен екран, монтирани на стената. Бил премина през процедурата с натискането на копчетата и сухият женски глас каза, Добър вечер отново, господин президент! Моля, идентифицирайте се. Екранът се освети, появиха се очертанията на ръка и идентификацията беше потвърдена. След това се разнесе звукът от отключване на ключалките. Вратата изглеждаше тежка, но явно не беше, понеже бил спокойно я отвори, дърпайки покритата с гума дръжка без очевидни усилия. Вратата сякаш се рееше осветителните тръби на тавана вече светеха. Започна да циркулира хладен въздух, но още преди да премине през прага, на който имаше вградена камера, Оливия си каза, че надушва суха медицинска миризма на болница. Те влязоха и когато вратата се затвори зад гърба им, ключалките отново се задействаха. Първата зала се оказа облицовано с стъкло помещение с три реда театрални седалки – до сущ като телевизионното студио на президента, но тук креслата бяха обърнати към два големи плоски екрана. Врата водеше към по-голяма зала, дълга поне 60 фута. Стените й бяха облицовани с бледозелени плочки, а подът с сиви. Осветителните тела на тавана бяха обли като летящи чинии. Дигиталният часовник на стената все още работеше и с бели цифри показваше, че часът е. В отсрещния край на стаята се намираше поредната врата от нераждаема стомана с квадратна червена лампичка над нея. Хирургическият блок, помисли си Итън, доловил това от ума на Фоги Уинслед. От към генерала на вълна от страх дойде и още. Не искам да влизам там, мамка му, не, няма начин. Твърде е много лоши спомени за талата. Тук, каза президентът Бил, се намират артефактите. Беше застанал, пред двойните стъклени врати към по-малка стая от Джеферсън предположи, че е колкото средно голям стационарен хумидор за пури. В озарената от осветителните тръби стайчка имаше еднакви стелажи, на които се намираха общо 8 различни предмета. Под всеки на прозрачен, самозалепващ етикет бяха нанесени ситни идентификационни кодове. FL под къс свит на най-обикновено парче тъмно на цвят желязо. Ия я под не по-голяма от бейсболна топка метална сфера, ар под безличен черен куп и тъй нататък. И тези неща идват от катастрофирали космически кораби. Попита Джефърсън, който имаше чувството, че ще гръмне от изумление. Исусе, няколко, уточни бил, са били свалени с ракети. Отговорност на други президенти. Едно НЛО се е сблъскало с частен самолет в ураган на нощ над Индиана ще видите, че са обозначени с щата, в който са намерени и деня, месеца и годината, когато са придобити. Имаше и седем други, които се саморазрушиха след известно време, но това отново е било, преди да встъпя в длъжност. Всички записи, кораби и тала са държани някъде другаде. Бил се обърна към Итан. На тези вещи са работили най-добрите налични умове, което не е лесно предвид нивото на сигурност, което се изисква. Не смятаме, че някой от тези оръжи, но ти дали ще си на същото мнение, трябва да се приближа повече, каза миротворецът. Президентът отвори една от вратите и той изкоцука през нея без чужда помощ. Елате и вие, ако искате, покани Дейв, Оливия и Джефърсън. Дойдохте чак до тук, направете още няколко крачки. Те влязоха. Бил ги последва и затвори вратата но нито Дериман, нито след показаха желание да ги последват. Итан огледа предметите. Нямаше представа точно какво е всеки един от артефактите, но не долови пригодна за военни цели енергия. Може ли да ги докосна? Ако ти не можеш, то кой? Вземи, например, онази буца, Ефел, но преди това си помисли за някакъв земен материал, текстура, кожата на нещо. Каквото и да е, давай. Итън визуализира водата, както я помнеше да се надига от дъното на плувния басейн в Пантеррич. Когато положи ръка върху парчето метал, то се превърна в локва течност с цвят на желязо. Когато дръпна пръсти, то се стегна в първоначалната си форма. Прах, помисли си той, и щом поднесе ръка към предмета, той се превърна в подобна на пудра субстанция с цвят на желязо щом допират прекъсна, отново се върна към формата си. Това, както миротворецът осъзна, беше трансмутабелен материал, настроен към мислите на онзи, който има физически контакт с него. Мили Боже, промърмори тихо Оливия. Итън вдигна металната сфера. По повърхността й минаваха поне дози на ръбчета на сглобки. Беше тежка, но не толкова, че да не можеш да я държиш с една ръка. Балансира я на върха на пръста си, предложи Бил. Изглеждаше твърде неудобна за целта, но Итан опита да я вдигне на показалеца си. Сферата трябваше да падне, това не се случи. Стоеше си стабилно и беше напълно безтегловна. След още няколко секунди се издигна на три инча над пръста му и увисна там. Завъртя се плавно. Различните изглобки започнаха да се отварят и затварят в бърза последователност и безшумно, и внезапно в стаята се появи шести посетител. Беше изправен, слаб и висок, на ръст над 7 фута, на вид. Мъжки хуманоид Албинос с светли очи и дълга до раменете бяла коса. По ръбовете и на двете му уши проблясваха украшения, самите ушни миди също много приличаха на човешки. Но бяха съвсем леко завити навътре. Съществото носеше дълга бяла роба, украсена с дозини бляскави златни фигури, които напомниха на Оливия древни ацтекски пиктографии, каквито беше виждала с Винсент в Националния исторически музей в Мексико Сити. Съществото се усмихна прелесно, протегна дългопръстите си ръце в очевиден жест на приятелство и започна да говори с тих глас на език който нямаше нищо общо с тези, използвани някога от жителите на земята. Беше пълен с припуквания и штраквания и подобни на заекване звуци. Когато след около половин минута съществото завърши речта си, сведе глава и изчезна. Сферата спря да се върти и се върна отново на върха на пръста на Итан, където остана неподвижна, докато Бил не я взе и не я сложи на отреденото й място. Опитвахме се да дешифрираме съобщението, каза президентът. Смятаме, че има нещо общо с медицината. В него се среща съчетание от звуци, еднакво позначение с език, известен като кумекруцки, но той е изчезнал около та. Абсолютно сте прав, съгласи се Итан. Какво? За медицина става дума. Знам този език и познавам и цивилизацията, която го употребява. Пратеникът им предлагаше на вашия свят лекарство срещу рак. Бил остана безмълвен, както и останалите жители на планетата Земя. Казваше ви, продължи Итан, че това лекарство за рак е кодирано чрез символите върху робата му. Взели сте предмета от някой от свалените с ракети кораби, така ли? Случило се е преди много време, оправда се президентът. Ясно, извънземният положи длан на левия си хълбук, в опит да облегчи част от болката от счупаните ребра и повредените нерви. Огледай останалите предмети – малка, хуманоидна на вид фигурка, изработена от метал, който блестеше с множество цветове, квадрат от на вид обикновено прозоречно стъкло, но дебело само няколко милиметра, намотка тъничка сребърна жица и всички останали. Тук няма оръжие, заяви миротворецът. Това са дарове. Дарове, повтори безизразно президентът. Донесени ви, колко глупаво, от цивилизации, които са искали да установят контакт. Вие не сте били готови за това. Намирали сте се твърде далеч от готовността и те са научили този урок по трудния начин. Няма уражия, попита притеснен Джеферсън. Нито едно. Итан, нищо полезно ли няма тук? Миротворецът не отговори, вместо това посочи малкият черен куп. Означен с Аризона, 6 майта и попита президента. Какво е това? За нас е загадка, отвърна Бил. Итан вдигна куба. Беше лек, и както и със сферата, с него лесно можеше да се борави с една ръка, а и пасваше точно в дланта. Страните му бяха гладки и безлични измеренията. Идеални. Нито един познат на земята материал, уточни Бил, не може да го пробие или да остави следа върху него. Непрозрачен е за рентгеновите лъчи. Нито едно медицинско или военно устройство, с което разполагаме, не можа да надникне в това нещо. А то просто си седи и не прави нищо. Учените стигнаха до извода, че ако щеше да взривява планетата, вече да го е сторило, но се страхуваха толкова много от него, че го държаха над 60 години в облицован солово сейф. Може би се очаква да си нарисувате бели точки на него и да го окачите на огледалото за задно виждане. Предположи Дейв, който беше започнал да осъзнава, че наистина няма да намерят нищо полезно. А мъглявите и горгоните водят кошмарна битка над главите им и вероятно няма да успеят да се върнат в бялото имение, което само по себе си не беше по-безопасно от широко отворен хангар. Итан се загледа в предмета не можеше да проникне до съдържанието му, но... Това също е дар, каза той. Няма какво друго да е. Въпросът е, какво е създаден да дарява. Никога няма да разберем, въздъхна Бил. Изглежда като страх, прецени Итан. Какво? Този път беше ред на Джеферсън да се стресне. Като страх. Малък черен куп от страх. Това изказване предизвика покълването на първоначалната идея семе. Кажете ми, всеки от вас, от какво колективно се страхуват хората на тази планета? От извънземно нашествие, отвърна Дейв. Или две извънземни племена да се сбият над нас. Нещо повече, подкани го Итан. Някакъв страх, който не се е превърнал в реална възможност в течение на дълго време, много по-дълго от тяхната война. Пълно унищожение, предложи Оливия. Как, Миротворецът продължи да оглежда Куба, докато чакаше отговор. Ядрени бомби, обади се Джеферсън. Или, не знам. Краят, предполагам. Като удара, дето е убил динозаврите. Сблъсък с голям астероид, кимна президентът. Дори сега, така, де, преди всичко това знаехме, че непрестанно сме под заплаха. Някои минаваха съвсем наблизо, но го пазехме в тайна. Смятахме, че ако отново ни удари астероид, ще ликвидира целия живот на планетата. И срещу тях сте били безпомощни, додаде Итън, който вече знаеше отговора. Имахме планове за извънредни ситуации, но човек получава само една възможност и ако тя се провали, светът ще свърши. Миротворецът изпитваше нужда отново да изкашля кръв. Колко време можеше да поддържа тялото си в движение? Не беше сигурен. Страх, астероиден удар, краят на живота, една възможност и ако се провалим, всичко свършва. Усещаше отзвук в себе си. Не можеше да надзърне в Куба и да проникне в извънземната му изработка или цел, но също като мисълта за бялото имение, не можеше да изтрие от съзнанието си поредицата от страх. Астероиден удар, краят на живота, една възможност и ако се провалим, край. Трябва да намеря начин да го отворя, каза с натежал глас миротворецът. Тък му бе изрекал тези думи, когато се включи сирена и студен женски глас се обади от високоговорителите на тавана. Нарушители на ниво едно. Нарушители на ниво две. Нарушители на всички нива. Многобройни нарушители. Внимание! Внимание! Многобройни нарушители на всички нива. Итан знаеше, че идват да го убият. Времето на всички в тази стая изтичаше, също и на хората, сгушени в скривалища по целия свят. Пришелците идваха насам и нямаше да дочакат това тяло да се разпадне и същността му да се освободи. Черното купче лежеше в дланта му. Страх, изреди той. Край на живота. Една възможност. Една те идваха. Хумидор, помещение за съхранение на пурите, пресни и в добро състояние. Снабдено с увлажнители и хигрометър. Комакрутските езици са използвани от индианските племена от групата Коаху обитавали Тексас и границата на Мексико. 34. Невъзможно е, беше се ококорил Бил. Нищо не може да проникне тук. Внимание, внимание, нарушители на всички нива! Повтори женският глас, чиято студена и компютризирана жизнерадостност вече съвсем не беше на място. Еху Сиера. Повтарям. Ехусиера! Сиера. Какъв е този код? Поиска да знае Дейв. Сценарии за крайни случаи. Всички остават под ключ, докато войниците от специални операции си свършат работата. Само, че тук няма такива. Бил остави гостите си в стаята с артефактите, за да се съвещава с Дериман и Уинслет, които бяха на път да си изтърват юздите. Стършина Суарес беше заел позиция, от която да вижда стоманената врата. Беше готов да открие огън. Той твърди, че тук не може да проникне нищо, отбеляза Джеферсън. Лицето му бе плувнало в пот. Така се смяташе и за бялото имение. Итън, знаеш ли къде са и колко са? Долавя много, отвърна Итън, но беше съсредоточил вниманието си върху черното купче. Сирените все още виеха от време на време стрели. Болката го гризеше, отвличаше го от задачата му. Додаде. Не са далеч от това помещение. В момента се бият едни с други, което ни печели известно време. Дейв натисна предпазителя на автоматичната си карабина. Предложи пистолета на Оливия, която с радост го взе. Знам, че този куп е дар. Повтори Итан. Трябва все някак да може да се отвори, докато ти хрумна идея, вече ще сме мъртви. Джеферсън погледна с известно съмнение пистолета в ръката на Оливия. Няма ли оръжие и за мен? Какво ще кажеш аз да взема тази ютия? Нямам нужда от помощ. Благодаря, отвърна тя. Ти може да държиш това. Итан подаде купчето на Джеферсън. Не искам проклетото нещо. Плаши ме до смърт. Моля те, вземи го. Нуждая се от свободна ръка проповедникът колебливо взе купчето и го вдигна пред себе си в дясната си шепа. Ехо сиера, ехо сиера, повтаряше компютризираният глас, но на помощ не им се притичаха никакви войници от специалните служби. Сколко време разполагаме според теб? Попита Дейв, опитвайки се да следи едновременно вратата и стените. Нямам идея, канеше се да продължи Итан. Но му хрумна идея и тя беше. Време. Най-големият дар. Хиляди пермутации преминаха през главата му за броени секунди. Предцени хиляди варианти, хиляди комбинации и развития. Погледна към дигиталния часовник на отсрещната стена, който току-що бе сменил цифрите на. Заяви: Ще изпробвам един вариант. Всяка цивилизация разпознава концепцията за положителното и празнотата. За вас това са единицата и нулата. На вашия език. Двойчен код, на Джеферсън нареди. Каквото и да стане, не го изпускай. А какво ще стане? Итан не му обърна внимание. Часовникът все още показваше. Той изговори числото спокойно и ясно в двойчен код. 1 0 0 0 0 0 0 1 0 0 Купчето не се отвори. Джеферсън не усети нито движение, нито затопляне от страна на предмета внезапно от горната му страна светнаха две малки квадратчета. Пасторът изписка тихо, но не изтърва куба. Във всяко квадратче имаше по два символа, които пулсираха с бяла светлина. Каза си, че му приличат на китайски знаци. Другите стени на кубчето останаха черни. Какво е това? – попита Дейв. Откъде знаеше, че ще стане така? Това е склад за време, – обясни Итан. Изговорих настоящия час в двойчен код това чудо е настроено да познава часовата система тук и да реагира на човешки глас. И, не съм съвсем сигурен, но приех, че купчето може да се задейства с нещо друго, освен допир. Той видя, че бил, Дериман и Уинслет са забелязали светналото купче и влизат в помещението, като президентът вървеше пръв. Какво прави това нещо? Заговори Уинслет с трескава нотка в гласа, изпреварвайки бил, да не е бомба! Не! Той е извънземен часовник. Итън реши да го нарече така в името на простотата и простите умове. Пробудих го. Часовник ли? Озъби се Дериман. И каква полза от него? Внимание, внимание! Множество нашественици на всички нива! Обади се женският глас. Ехусиера, ехусиера! Прозвуча така, сякаш компютърът моли за помощ. Съвсем скоро ще бъдем нападнати, обясни миротворецът. Маглявите ще нахлуят през стените. Преди това да се случи, трябва да ви обясня за Куба. Той вдигна ръка да го вземе и Джефърсън с радост му го връчи. Знам откъде идва. Разпознах символите. И е малко повече от обикновен часовник. Какво е тогава? Подкани го бил. Това е най-големият дар, който ви е бил даван, сър. Това е вторият шанс на вашия свят. Какво имаш предвид? Цивилизацията, която ви го е донесла, е много стара. Те са първите, и използвали многоизмерните скоростни пътища. Може би са станали свидетели на астероидния удар върху планетата ви преди много векове. Донесли са този склад като дар, за да предотвратят разрушението на вашия свят чрез втори подобен удар или някаква друга катастрофа. Можем да го използваме и сега. В състояние съм да прочета символите, да активирам заложената в този предмет мощ. Мощ ли? Каква мощ? Бил огледа купчето със съмнение. Какво се предполага да действа? Итан се усмихна лекичко при все болката, която неспирно умъртвяваше тялото му. О, имаше толкова неща, които тази раса не знаеше и все още не беше в състояние да разбере. Това е машина на времето. Всички се смълчаха. Сякаш времето бе спряло, макар отвъд стоманената врата да се разнесе приглушен шум, наподобяващ експлозия. Итан си представи мъглявите и горгоните, които се сражаваха отвън в копчени и в смъртоносен ръкопашен бой. Не съществуват подобни неща, възрази Дериман. Не могат да съществуват. Има си своите ограничения, продължи Итан. Може да връща времето назад, но не и да прескача напред. Това е и целта на дара. Да се върне и да даде втори шанс. Дар от време, за да се разруши астероидът, да се предотврати войната или надвисналата катастрофа. Казваш, че с това нещо можем да изтрием случилото се? Уточни бил. Да се върнем назад във времето. В определени рамки. Доколкото разбирам това съоръжение, то може да бъде използвано само веднъж. И мисля, че връщане на повече от две години би било. Така да се каже. Пресилване на нещата. Умовете ви са такива, че връщане на толкова много време може да предизвика липси в паметта. Някои ще бъдат в състояние да си спомнят, други не. Силен сблъсък разтърси стоманената врата, но за момента тя устоя. Ехусиера. Сиера! Ехо, сиера! Умоляваше изгубен глас, призоваващ към изгубена кауза. Може да има и други последици, добави миротворецът. Честно казано, нямам представа. Бил си пое дълбоко дъх, задържа го и издиша. Можеш ли да го програмираш? Да. За кога? За да сме възможно най-сигурни. Най-късната допустима дата. Третия ден от вашия месец, април, преди две години. Мога да програмирам устройството, да. Итън поспря да огледа символите. Мисля да върна времето до няколко минути преди горгоните да минат през порталите си. Дори ако проработи, това си е чисто цепене на коса манадве. Обади се у след. А ако проработи, попита Джефърсън, какво от това, че можеш да върнеш времето? Не можеш да спреш нашествието на горгоните. Те разбиха световните армии и заброени дни. Какво ще попречи нещата да се повторят отново? И тънкимна. А сребърните му очи сияеха, но под тях имаше черни кръгове от изтощение и физическа болка. В лявото ъгълче на устата му се появиха капки кръв. Аз ще ги спра, каза той. Как? В истинската си форма. Ще мога да ви оставя още един подарък. Ще използвам енергията си да създам за вас постоянна защитна мрежа около цялата планета тя може да бъде настроена. До сущ струни на инструмент, за хармоничните подписи и на горгонските военни кораби и на мъглявите. Но ако горгоните не успеят да преминат, добави той, той и мъглявите никога няма да дойдат тук. Войната за тази граница изобщо няма да се състои. Някои хора ще знаят, че е имало такава. Спомените на други за тези събития ще бъдат изтрити. Той погледна поред към Дейв, към Оливия и след това към президента. Ще се получи много интересно и пълно с предизвикателства бъдеще. Мили Боже! Възкликна Бил. Ако проработи, както ти казваш, как ще се справи светът с всичко това? Надявам се, че ще стане точно както се очаква. Земята ще получи втори шанс. Президентът потърси помощ от Дериман и Уинслет но те бяха също толкова изгубени, колкото и изгубеният глас с изгубената кауза. Решението оставаше в неговите ръце, но каква альтернатива имаше? Точно понечи да каже. Направи го. Когато първият облечен в черно войник се замъгли през стената и нахлу в залата, в която се намираше стаята с артефактите. Съществото се озова зад старшина Суарес, който се завъртя и незабавно откри огън. Появи се и втори мъгляв, който взриви Суарес на парчета с двоен смъртоносен изстрел от енергийното си оръжие. Действай! Нареди Бил. Итан обаче се нуждаеше от собствен дар от време. Двамата мъгляви войници крачеха към стаята с артефактите. Още трима се появиха като призраци през стената. Дейв стреля през стъклото, разбивайки го на сол, и Оливия също откри огън с пистолета. Вземи го, каза Ита на Джеферсън и му подаде купчето. Съществото, което беше убило Суарес, се обръщаше и насочваше бластера си към тях. Джефърсън грабна купчето от ръката на момчето. Миротворецът стрел на длан напред и от нея излетяха пет копия от светлина, по едно, за всеки мъгляв. Улучени, войниците излетяха във въздуха и още преди да се ударят в стената, изгоряха до черни скелети. А след падането се разтекоха по пода като мазни струи. Прииждаха още. Дейв и Оливия продължаваха да стрелят през чупеното стъкло, но мъглявите вибрираха толкова бързо, че куршумите минаваха през телата им. Двама от войниците стреляха при материализирането си, и към стаята с артефактите се понесоха четири червени сфери от пламък с нажежени до бяло центрове. Итан успя да отбие и четирите и ги прати да цвърчат в стената. Но осъзна в същия момент, че отслабналото му тяло скоро ще изгуби сили. Още петима войници напредваха през залата. В рамките на кръг от 20 фута се намираха 13 мъгляви и те всички бяха прицелили в синхрон бластерите си към седемте мишени. С човешка пот по лицето и човешка кръв в устата миротворецът светкавично врат на длан към редицата войници. Колко хиляди горящи торпеда излетяха от него. Толкова много, че ги виждаше като твърда стена, която се понесе напред с потрясаваща скорост. Снарядите му се врязаха в и между мъглявите, разкъсаха ги на горящи черни парчета и оплискаха стените и тавана с късове лъскави, нашарени в червено и жълто вътрешности. Последният изпарен войник успя да стреля, но тъй като половината от съществото вече бе изчезнала, когато облеченият му в черно пръст мръдна върху спусъка от плът, двойните сфери изхвърчаха през укрепения метален таван в оригиналната скала на сребърната мина. Заваля дъжд от камъчета, примесен с облак прах. Двама войници, които минаваха през стената, сега хлъзгава от мъгляви вътрешности, се оттеглиха, сякаш преценили с роботската си логика, че отстъплението им е напредък в различна посока. Ще се върнат каза Итан и изкашля кръв в шепата на ръката си, която служеше за прицел. Олюля се и президентът го подхвана. Трябва ми време да го програмирам, каза с дрезгав и отслабнал глас. Тук не сме в безопасност. Да влезем в онова помещение. Кимна в посока на стоманената врата, която водеше към хирургическия блок. Да вървим, съгласи се Бил. На Джеферсън нареди. Не го изпускай напуснаха разбитата стая с артефактите и преминаха през облака от прах. Бил водеше, а Дейв охраняваше отзад. Оливия помагаше на Итан. Той усещаше ясно прииждането на воюващите пришелци, а в облаците прах мърдаха разни твари, но нямаше представа дали бяха горгони или мъгляви. Тъй или иначе, ужасната опасност дебнеше съвсем близо. Намираха се на около 15 фута от вратата, когато Дейв чу звук, подобен на тихо съскане при изместване на въздух или може би стърженето на малко работещо двигателче. Идваше отляво. Той се обърна в тази посока и вдигна пушката, понеже вече знаеше какво следва. Волб се беше материализирал само на няколко фута разстояние. Беше отново цял и съвършен поне до толкова, Доколкото горгоните успяваха да възпроизведат маската на човешко същество. Дейв стреля в лицето на твърта и изби дясната му буза. Преди да смогне да натисне спусъка втори път, видя устата от среща да се разкривява в подобие на триумфална усмивка, точно когато шареният чип се заби от дясно в гърдите му. Волп дръпна ръката си, а Дейв падна на колене. Нямаше време за размисъл. Звикна ярост и мъка Оливия изпразни последните си три куршума в главата на съществото. Волп се олюля назад, фалшива човешка кръв плискаше по лицето му. Ръката шиш и тази сабаносовата змийска глава се гърчеха във въздуха, а металните зъби се стрелнаха напред, за да обхванат и смажат черепа на жената. Итан не го допусна. Гневът му изкочи под формата на масивен сребърен къмшик, който намига на къса волпна на парченца вече лишеното от емоции лице на пришелеца се разпадна. Наситнените останки от тялото му литнаха назад в облака прахоляк, пламнаха и се взревиха на пара. Помогнете му, помогнете! Примоли се Итан. Дериман и Уинслет се наведоха и извлачиха Дейв през стоманената врата. Бил я хлопна и штракна двете ключалки. Оливия бе избухнала в сълзи, стиснала до побеляване пръсти върху празния пистолет. Итан коленичи до Дейв, който се пресегна към него и сграбчи предницата на ризата му. Подяволите? Биячът, по дяволите! Прошепна бячът по-скоро от разочарование, отколкото от болка. Беше съсипан. Беше се превърнал в жив, видим човек, със зейнали към света вътрешности. Ръката му трепереше и лицето му бе пребледняло като чершав. Беше загубило оръжието и бейсболната си шапка. Пропитата му спот коса стърчеше във всички посоки. Итан се взря в очите му и видя гаснещата светлина. Почива и каза миротворецът. Аз, аз. Дейв не успяваше да проговори, да изкара от устата си смислена реч. А имаше да казва толкова много. Обхващаше го студ. Толкова имаше да сподели с Итън и с Оливия. Също и с Джефърсън. Искаше да прегърне за последно Оливия, и да й каже колко я е обичал и уважавал, но знаеше, че няма да успее. Надяваше се тя да го знае, смяташе, че е така. Тя също коленичи до него, хвана другата му ръка и я стисна здраво. Беше му все по-трудно да мисли, да осъзнае точно къде се намира и какво му се случва. Всичко стана толкова бързо. Така си каза, докато съзнанието му се зарейваше. Но беше научил едно – Животът не е честен и има силни удари, които все ще те улучат в брадичката, искаш или не. Изпитание е, каза си. Наистина ли това беше цялата работа? В такъв случай надяваше се да е взел изпита. Хлътналите му очи се спряха на куба в ръката на Джеферсън. Придърпа Итан към себе си, така че да долепи устни до ухото на човешко момче. Прошепна. Вярвам в теб, Напусна този свят с тихата въздишка на човек, който е работил здраво цял живот. Видяла е много изпитания и мъки, но е познал и радост, и любов в предишния живот. Напусна света, стиснал здраво същество от друга планета или друго измерение, или друга реалност, и когато животът се оттече от него и ръката му омекна, миротворецът се изправи с помощта на Бил. Итан също се чувстваше замаян и несигурен, но не и е победен и обърса сребърните си очи, които се бяха навлажнили. В този миг осъзна напълно какво е да си човек и остана възхитен. Оливия се изправи на крака. Загледа се за момент надолу към Дейв, а след това се обърна към миротвореца. Изражението й отново бе твърдо и на лицето й беше изписана решителност. Направи каквото е необходимо, каза му тя. Направи каквото можеш. Намираха се в помещение, в което хирурзите са се приготвили да проучват телата на същества от други светове. Имаше дълга зелена керамична мивка, където си бяха измивали ръцете преди да надянат гумените ръкавици и да хванат скалпелите си. Двойни врати водеха към операционната, а голямо стъклен прозорец разкриваше гледка към две маси от нераждаема стомана. Осветителните тела над тях и останалото необходимо оборудване. Итан забеляза две камери, поставени така, че да хващат всички детайли. «Протегни куба», каза на Джеферсън. Разнесе се приглушение трясък на поредната експлозия. Този път голяма, някъде на същото ниво. Подат потрепери под краката им. Горгоните и мъглявите още се занимаваха с вечната си война и щяха до края на вечността да се сражават върху топките от камък, лети огън, яхнали границата им. Побързай, подкани го президентът. Само, че нямаше начин процедурата да се ускори, защото въпреки, че миротворецът познаваше символите, задачата все пак трябваше да бъде изпълнена внимателно. Съществото, донесло този дар, бе имало намерение да научи земни езици, което щеше да е детска игра за онази напреднала цивилизация. След това избраният да получи подаръка, щеше да получи подробни инструкции и се предполагаше, че този човек ще е достатъчно умен да възприеме размерите на могъществото, събрано в този склад за време. Но нищо подобно не се беше случило и Итън предположи, че приносителят на дара е завършил пътя си, разрязан на някоя от двете операционни маси. Миротворецът знаеше, че горните символи на двете квадратчета служат за представяне на най-далечното разстояние, което в случая беше равносилно на годината. По-долните бяха единица и нула, отново двоичен код. Той въведе годината, като натисна квадратчетата общо 11 пъти. От бяло те светнаха в червено. Посочената като година цел, най-далечното разстояние във времето от настоящето, бе прието. Квадратчетата побеляха отново. Най-горните символи се промениха в образ на средното разстояние което би следвало да бъде датата Април се падаше тия ден от земната година. Така че Итън въведе в двойчен код. Квадратчетата почервеняха и така денят бе зададен. За трети път полетата станаха бели. Горните символи се настроиха в образ на най-близкото разстояние, което щеше да съответства на часовете и минутите. Итън си спомни как Джей Ди му разказваше. Помня точно часа. Беше 10 и 11 минути точно по това време сестрата го беше извикала да гледат по телевизията взривовете в небето и горгонските кораби бяха започнали зловещото си пришествие на тази планета. Миротворецът реши да въведе точно 10 часа в двойчен код. Складът за време бе настроен към 24-часовия часовник на си щеше правилно да прочете числото като сутрин, а не след обед. Когато въведа това, каза Итан на присъстващите, процесът ще започне. Не знам как ще ви се отрази, но това тяло повече не ми е необходимо и ще го освободя. Готови ли сте? Да, кимна президентът. Тикът му бе престанал, но сега трепкаше стегнатият мускул на челюста му. Готов съм, каза Джефърсън с стъклен поглед. Христе, надявам се този куб да постигне онова, което твърдиш, че може. Фоги Уин след кимна. Да, обади се и Дериман. Итън погледна към Оливия. А ти готова ли си? Тя се обърна към Дейв и след това вдигна уморение си, замаглен от шока поглед към миротвореца. Дали всички загинали ще се върнат отново? Такъв е планът, отвърна той. Винсент уточни Оливия. И Дейв също. Всичките, по бузите й потекоха сълзи. О, мили Боже, сега ще го задействам. Заяви Итън, доловил движение зад вратата. «С Богом, Оливия!» Искаше му се да я прегърне и да й благодари за всичко сторено, но реката от време се движеше. Той бързо посегна към куба в ръката на Джефърсън, за да въведе последния код. Беше вкарал седем числа, когато влезе врагът. Преди Итън да успее да реагира, две мъгляви енергийни сфери се врязаха през вратата и нахлуха в стаята. По курса си едната улучи Дериман и взриви по-голямата част от торса му. Краката и таза му се улюляха и единствената му останала ръка се вдигна, сякаш в търсене на изчезналите органи. А парцаливите пешове на сакото му пламнаха. Следващите две сфери издухаха изкривената врата навътре, заедно с стената. И стаята полетяха парчета стомана и обхванат от пламъци на трошен бетон. Взривната вълна събори всички на земята и струши наблюдателния прозорец към операционната. Парче от стената с размер на юмрук халоса Джеферсън струши дясната му ключица и го захвърли на пода. Кубът падна от ръката му и върху него се посипаха горящи останки. Итан рухна на колене. От разрез над лявото му око строеше кръв и малко парче мазилка бе оставило прорез на лявата му буза. Счупената му ръка се изхлузи от превръзката и висеше безпомощна. Болката, която препускаше през тялото му, буквално го парализираше. Беше вцепанен, беше на ръба да изгуби съзнание. Успя да различи силует, който премина през неравния отвор. Войник на мъглявите с бластер, готов за нов изстрел с двете си цеви. Позна малкият червен роглив на почетна машина за убийства, гравиран в долния десен ъгъл на лицевата плоча. Това беше същият двойник, екзекутирал Бенет Джаксън. Алгоритмите на смъртоносния цъкаха трескаво. Войникът усещаше наличието на основната си мишена отпред и леко вляво в поза на измамна безпомощност. Но имаше и друг съществен елемент – предмет, издаващ електрическа вибрация, каквато приносителят на смърт никога преди не бе изпитвал – този обект имаше формата на куб и лежеше недалеч от основната мишена. На него сияеха две осветени квадратчета. За секунда схемите на смъртоносеца разпознаха този предмет, като неизвестна, подлежаща на унищожение за плаха и мъглявия двойник премести прицела на бластера си, за да изгори купчето до стопена руина. Парче бетон улучи смъртоносеца в лицевата плоча и предизвика краткотрайно прекъсване. Не, изпъшка президентът, изпълзял току-що от останките половината му лице, превърнато в кървава каша. Итан долови, че в стаята влиза и нещо друго. Намираше се зад него. Беше студено, смъртоносно и непроизносимо. Маглявият войник също усети пришествието и се обърна да се прицели с енергийното си оръжие, но преди това да се случи, Копия от течност вече летеше във въздуха и премина над миротвореца. Смъртоносецът започна да се замъглява. Беше бърз, но този път недостатъчно. Течността плисна по лицевата му плоча и незабавно започна да я прояжда. Замъгляването спря. Пришелецът се уплътни отново и понеже киселината стопи материала на маската му и разрушаваше намиращите се под нея микросхеми и живи тъкани, Тялото на войника започна да се гърчи и мята, все едно ще се саморазкъса на парчета. Бластерът стреля, щом пръстът върху спусъка се скова. Чифт Ярки, сфери се стрелнаха между Итън и Джефърсън и се удариха в оборудването на операционната. Войникът се усука в две посоки едновременно, сякаш горната и долната части на тялото му всеки момент щяха да се разделят. Енергийното уражие стреля отново и сферите се врязаха през стената за Оливия, която се притисна към пода и се улови за последните останки от здравия си разум. Смъртоносният продължи да се гърчи в конвулсии, докато киселината изсмукваше жизнените му сили. Айтън обърна глава и се вгледа в съществото, което стоеше зад него. Мина само част от секундата, преди то да се преобрази в човешка жена с дълга, права кестенява коса и тъжни очи на лице, което на времето е било хубаво. Носеше джинси и бяла блуза, поръбена с розово около яката. Миг преди иллюзията да се появи, съществото представляваше кошмарна твар с люспеста жълта плът, пристегната с черни и червени раета. Беше надянало безформена черна кожена туника, а рубинените зеници на немигащите му очи бяха и отвратителни, и хипнотизиращи. Жената с тъжните очи заговори с южняшки акцент. Мой Джефър сине, ти предаде любовницата си. Такова лошо момче. Джефърсън виждаше пред него да стои Реджина, но както и миротвореца, знаеше кой е това в действителност. Пулсираща болка на чена във врата на пастора, за един удар на сърцето прерасна в такъв пожар, че изцеди агонизиращи сълзи от подутите му очи. Той си помисли, че главата му всеки момент ще гръмне. Ти, заяви горгонската кралица и спря погледа си върху Итан. Предизвика грижи за нас. Какво си ти? Миротворецът не беше в състояние да отговори. Остата му беше пълна с кръв, дробовете се бореха за въздух и тялото му почти бе загинало. Все пак успя да прошепне. Не съм ти играчка, а твой господар. Царицата се усмихна слабо и с голямо задоволство но усмивката й трепна, когато през струшената стена преминаха нови войници на мъглявите и миротворецът разбра, че мигът е настъпил. Можеше да стигне до Куба. Бяха останали за вкарване три числа двойчен код – три нули. Осветените квадратчета се намираха от горната страна на склада. Те винаги бяха отгоре, без значение в какво положение е уредът. Той се протегна и успя да вкара две нули, преди кралицата да осъзнае, че настоящото му занимание представлява заплаха. Лицето й се надипли и маската падна като трепкащ мираж. Отдолу се разкри ужасяващо куброподобно видение, което можеше да смрази сърцето дори на най-силните. Главата на Джеферсън Джерико пулсираше, напад да експлодира и мъглявите войници насочваха оръжията си за стрелба. А царицата на горгоните и съска струя киселина от забатата си уста и я е плисна в лицето на момчето, което и се бе противопоставило. Миротворецът вкара последното число, точно когато киселината удари в челото и носа му и влезе в сребърните му ириси. Преди очите му да изгорят, видя квадратчетата да почервеняват. Излетя на свобода от съсипаното тяло, същество, изградено изцяло от енергия, като вихреща се електрическа буря, която изстреля светкавици във всички посоки, и взе да расте, изпълвайки стаята. Нивото от цялата инсталация, небето от хоризонт до хоризонт и накрая обгърна изцяло изгарящата в сраженията земя. Стените на реалността се изкривиха. Мембраната, която разделяше настоящето и миналото, започна да се цепи. Оливия имаше чувството, че вече не се намира на пода на разрушената операционна. Сякаш не тялото й се местеше, а самото помещение внезапно изчезна около нея. Рееше се в сумрачен свят, където покрай нея се стрелкаха неразпознаваеми силуети и образи, а движенията им я завъртаха, сякаш гравитацията напълно е спряла да съществува. Намираше се в огромна люлка от луна парк, която се върти толкова бързо, че тя не успяваше да си поеме дъх и искаше някой да я спре. Да спре, моля ви! Но тя не забавяше ход. Затова Оливия се опита да изпищи, само че гласът ти бе изчезнал, всичко се бе превърнало в размазана сивота и звуците в приглушена буря. Тя се въртеше до безкрай и си каза, че непременно ще осъди някого, когато това изпитание свърши. Ще съди собствениците на Луна Пърка и Винсент ще й помогне, понеже хората не са в състояние да понасят такова мъчение. Тя не можеше да диша, да говори, Нечовешко беше да не спират уреда, никой не би издържал. И докато през ума и се търкаляха странни и ужасяващи образи, тя се оплаши за здравия си разум и през паниката си си каза «Бог, да ми е на помощ, разпадам се». 35. Дейв работеше върху дървената ограда в западния край на имота си, която миналата седмица мартенският вятър бе проял до падане. Носеше тъмно синята си бейсболна шапка – стари удобни джинси и кафява тениска с жълтеникаво яки. Отвътре като агне, отвън като лъв, каза си. Страхотен лъв се беше оказал, когато. Дейв Маккейн внезапно се олюля и изпусна чука си, понеже се задаваше ужасна катастрофа. Той погледна часовника си. Подарък от Черил за десетата им годишнина. Беше 10 и една минута. Нещо щеше да падне от висините. Беше лудост. Да, лудост. Понеже небето сияеше безоблачно и синьо и слънцето започваше да топли и. Задаваше се ужасен кошмар. Дейв се втурна към къщата с името на жена си на уста. Претича по край пикапа и караваната, която по неизвестна причина си представи опожарена и клекнала на четири разтопени гуми. Губеше си ума. В този прекрасен ден, ей тъй от нищото, започваше да откача. Дейв. Какво ти става? Възкликна Черил, когато той се юрна като бесен през комарника на вратата и го свали от пантите. Дейв изблъска рамката в страни. Беше на ногти, тресеше се, имаше нужда от питие, от цигара, леле, колко се беше шашнал. Слава тебе, Господи, че момчетата бяха на училище и нямаше да видят стареца си. Коравия пич изплашен до насиране, понеже така си беше честен кръст. Дейв. Дейв. Черил, дребничка жена с най-голямото сърце, което Дейв някога бе познавал, последва съпруга си през къщата чак до предната стая. Той продължаваше да си гледа часовника, макар да не беше сигурен защо. Взе дистанционното и стърва го, затутка се да го вдигне отново и включи телевизора. «Какво ти става?» – попита Черил. «Държиш се като луд. Мъхам, Дейв превключи на CNN. Водещият разправяше за някакви протестни действия във Вашингтон, няколко хиляди души се събрали с искане за плосък данък и говорителите и на двете партии твърдяха, че идеята им харесва, но Дейв знаеше, че лъжат. И двете партии бяха пълни с лъжци, които не се интересуваха от нищо друго, освен от портфелите си и да сграбчат властта, биеха се през цялото време и бяха в непрестанна война с гражданите, останали в капан помежду им. «Чакай», каза на Черил, след като си погледна отново часовника. «Просто чакай». Смени канала на Fox News. На екрана двама мъже и жена започнаха да спорят, че у дома си имат предостатъчно проблеми и президентът не бива да тръгва на европейската си обиколка, че така бяга от дълга си към американския народ, че се скатава в Европа че е мисурски демократ и не знае смисъла на отговорността, че е слабоволев. Пък и без друго, жена му не е Джаки Кенеди, Лаура Буш или ако щеш дори Мишел Обама. Програмата завърши с неангажираща шегичка за назначаването и отзоваването на президента, и водещите се захванаха с резултатите от стоковия пазар в Индонезия. Дейв върна обратно на CNN, часовникът на мрежата твърдеше, че неговият изоставаше с една минута. Сега водещият започна да чете за американски кораб, заплашван от сумалийски пирати, които били прогонени от патрулен катер. Бошке, възкликна на Черил. Какво е толкова важно, че трябва точно днес да гледаш новините? Нещо се задава, каза и той, преди да успее да си прехапа езика. Какво? Задава се от небето. Слушай, не знам. Чувствам се шантаво. Плашиш ме, заяви Черил. Спри вече, Дейв штракна бикчето, запали си цигара и си дръпна така, сякаш пушеше за последен път в живота си. Какво е станало отвън? Дейв, кажи ми. Жена му го прегърна през раменете и откри, че той трепери, което наистина и я е поштори от страх. Съпругът и не се боеше от нищо, щеше да се сбие из дявола, ако сметнеше за нужно. Но сега, нали е 3 април? Попита той. Много добре знаеш. Рожденият ти ден е след две седмици, беше. Чакай. Дейв блъвна дим през ноздрите си. Чакай и гледай. Тя чакаше с разтупкано сърце и ръка около треперещите му рамене. Той простена тихичко. Все едно с тиснати зъби пищеше в дъното на душата си. И този звук почти я накара да извади мобилния си и да викне линейка, понеже никога, ама никога не беше виждала мъжа си такъв. Отмина още една дълга и ужасна минута, през която Дейв пушеше в мълчание и Черил не посмя да се обади. Водещият от CNN започна да говори с някакъв специалист по недвижимите имоти за процентите на ипотеките и подобни шторотии и какво щяло да се случи, ако едно или друго се промени и как ще се справят хората. Не знам какво се очаква да чакаме, сподели Черил. Дейв потри челото си с длан. Връщаха му се от къслечни спомени и образи. До сушт голям, разбъркан пъзъл в главата му. И някои части се наместваха незабавно, но други не искаха да паснат. Гадеше му се, понеже стомахът му се преобръщаше, но се боеше да изостави телевизора. Тази част от новините свърши и водещият се захвана с антиправителствените протести в Банкок, започнали миналата седмица и до сега довели до трима загинали и 12 ранени в сблъсъци на протестиращите с полицията. На екрана се показа младеж с зализана назад коса и с очила с вид на аксесуар. Беше нощ, зад него светеха само няколко лампи. Дейв не знаеше сколко колко часа е напред Тайланд спрямо Колорадо, но прецени, че там вече е на практика утре. Младежът получи дежурния въпрос. Каква е ситуацията там тази вечер? Крейг. Крейг започна да говори в микрофона си, но после спря. Беше пребледнял като мъртвец, и очите му иззад очилата изглеждаха едновременно замаяни и ужасени. Вдигна поглед към небето и след това отново се обърна към камерата. Но внезапно се тътен от два-три припокриващи се свръхзвукови удара и Крейг вдигна ръка, като че да закрие лице от ужасната гледка. О, Исусе, Исусе! Изплака той, кажи речи, избухна в ридания и изпадна странешком от екрана, понеже камерата се отклони от него за да огледа небето. В началото не се виждаше нищо, освен мрак. Камерата се люлееше напред-назад, достатъчно силно да докара на всички зрители морска болест. Намери хапаната луна и, както изглеждаше, светлините на преминаващ самолет. Очевидно си имаме ситуация. Каза водещият от студиото с задавен, но премерен и спокоен глас и стон, какъвто сигурно всички в телевизиите са длъжни да освоят, за да успокояват страховете на зрителите си. Има развитие. Може би чухме бомбен взрив. Крейк, там ли си? Крейк. Камерата подскачаше насам-натам, превръщайки светлините на нощния град в размазани ярки панделки. Показа тайландци по улиците, някои събрани на групички да си говорят, други кръжащи наоколо, сякаш току-що се бяха пробудили от лош сън. Мъж, надянал домашен халат, профуча покрай камерата с викове и писъци, вдигнал ръце във въздуха. Крейг се върна пред обектива. «Джим?» – заекна той. Говореше с британски акцент. Кичур черна коса се беше освободил и висеше над едното му око. Джим, чуваш ли ме? Чуваме те, давай. Това е лудост, заяви Черил. Дейв отново си дръпна здравата от сигарата. Те не дойдоха, задавено заяви Крейк. Джим, те не дойдоха, извинявай, не те разбрах. Какво каза? Не дойдоха, повтори Крейк и сега вече наистина се разплака. О, Христе, Исусе, не дойдоха, когато предишния път се появиха. Аз стоях точно тук, точно тук, на същото място. И сега чух тена, но тях ги нямаше. Итън, помисли си, Дейв, миротворецът, извънземният склад за време в лабораторията на С. проработил е, а той каза, че ще спре горгоните да не преминат и ако те не дойдат, няма да се появят и мъглявите. Джим, не си ли спомняш? Примоли се Крейк. Зад него по улицата се стрелна кола, чийто шофьор дивашки свиреше с клаксона. Екранът почерня. Остана така, може би, 6 секунди. След това Джим, говорителят от CNN, се появи отново, потънал в разговор с невидим събеседник от дясната си страна, но нямаше звук. Той свира мене и разпери ръце, сякаш казваше. Аз нямам и грам шибана идея, какво му става на крек а после каналът включи реклама за Сейфлайт, ремонт на автомобилни стъкла. Дейв погледна към жена си през мъглата от сигарен дим. Малката бръчка между очите й му се стори дълбока цяла миля. Тък му щеше да я попита дали си спомня нещо, но разбира се, тя не помнеше, понеже, ако помнеше, щеше да знае, че времето се е върнало назад, даден им е втори шанс и горгоните няма да се появят. Може би те се опитваха да преминат и това беше причината за шумовете над Банкок, само че се удряха в защитната мрежа, създадена от миротвореца. Дейв си погледна часовника. Беше. Те нямаше да дойдат, защото по това време сутринта на онзи 3 април Черил щеше да стои тук и да гледа първите аматьорски записи на излюпващите се от взривовете горгонски кораби и после беше казала, мили Боже, трябва да приберем момчетата. Мобилният на Черил звънна. Звънят от училището. Каза тя и вдигна. Дейв превключи на Fox News, малко объркани. Каза русата дама, която седеше на бюрото между двамата мъже. С един пръст притискаше слушалката в ухото си, опитвайки се да получи информация и да я предаде колкото се може по-бързо. Добре, онова, което научаваме е... Трябва да отидем веднага до училището заяви Черил. Вече си беше взела сакото и чантата. Какво има Бепчо? Майк беше. От кабинета на мисис Сърлинг. Майк плаче, получил някаква криза. Молеше ме да се прибере вкъщи. Дейв, какво става? Майк си спомня, осъзна Дейв. Може би не особено ясно, но си спомняше нещо. Пристъп на лудост, дуднеше русата по Фокс Получаваме, само момент, доклади за. Съжалявам, връзката прекъсна. Задръж, един от мъжете също се напрягаше да долови нещо през слушалката си. Пише се емисия, ще я излъчат след броени секунди. Новините са малко странни. Че какво не му е странното на новините напоследък? Попита другият мъж и се засмя нервно. Няма извънредно положение. Уточни първият, вдигнал ръка. Сякаш да спре зрителите да не посягат панически към мобилните си телефони. Идват сведения за, чуйте сега, както казах, странни новини. Многобройни свръхзвукови удари в небето над Чикаго, Атланта и Ню Йорк. Е, аз нищо не чух, а вие? Аз също не чух, каза вторият тип. Ето и емисията. На дъното на екрана потекоха същите сведения, които новинарят вече беше споделил. Над няколко града са чути многобройни свръхзвукови удари с неизвестен происход. При мен идва че? Какво? Русата жена вече не стискаше слушалката си, а се обърна към някого извън камерата. Отново се съсредоточи върху зрителите и се държеше спокойно и уверено, когато каза: Получаваме първоначални сведения, че звуците и те действително са идентифицирани като свръхзвукови удари, са били чути и над Москва и Хелзинки. Ще се върнем с повече подробности по-късно, убедена съм, но нека оставим учените да разберат какво става, хора. Аз не съм учен, но поне едно е сигурно, обяви мъжът, който се беше изсмял нервно. Той се усмихваше и за момента се държеше като добро другарче на всички, готово да ги води за ръчичка. Това не е краят на света. Ще направим кратко прекъсване, и след това продължаваме направо си инвестиционните съвети на доктор Паричко. Да вървим, настоя Черил. Майки има нужда от нас. Аха, съгласи се Дейв. Изключи телевизора. Черил беше жива. Момчетата бяха живи. Светът беше жив и в него нямаше сиваци. Вълната от емоции за малко да го свали на колене. Черил вървеше към вратата, забързана да стигне до по-малкия им син. Вчера, каза Дейв, преди тя да успее да посегне към дръжката на вратата. Какво стана вчера? Какво? Вчера ли? Не си ли спомняш? Кажи ми. Тя го изгледа с такова изражение, че и пън би разбрал колко се страхува да не се е побъркал. Слабо вероятно, понеже беше стабилен пич, или че не беше съвсем сигурна, но си каза, че каквото и да е то има нещо общо с тази лудост по телевизията. И двете неща и се струваха на лудничеви. Станахме, изреди черил с глас. Отведох момчетата на училище, ти отряза до корен старото дърво и след това отиде на работа. Казат, че новата веранда на Ханг Локхърт ще е лесен проект. Аз поговорих с мама за застраховката на Ан заради катастрофата. Пощаджията донесе колето от Амазон, да е било около два следобед. Да, спомни си, Дейв. Книгата за гражданската война. Ти се прибра, вечеряхме кюфтета, варени зеленчуци и картофено пюре, ако не си спомнеш какво съм готвила. И след това погледахме малко телевизия. Помогна на Стиван с домашното по математика. Около 10 вечерта Рандал се обади да те помоли да работиш в бара през уикенда. После си легнахме. Съвсем нормални ден и нощ бяха. Русите вежди на Черил скочиха нагоре да не пропускам нещо. Дейв погледна към пода на къщата, която обичаше. Каза си, че ако започне да се смее, може и да не успее да спре, ще премине в сълзи и... О, Христе, какво щеше да прави с спомените, които изплуваха все по-ясни и по-ясни в паметта му? Спомняше си болката, която ръката шиш му беше причинила. Помнеше безпомощното разочарование, че го извеждат от кошмара, преди да е готов, че няма да може да види до край какво се случва с извънземния склад за време. След това не си спомняше нищо, но пък дали изобщо можеше да си спомни преживяванията си след смъртта. Миротворецът го беше казал. Някои ще знаят, че се е случило. Спомените на други ще бъдат изтрити. Питаше се колко ли са онези, които помнят. Един на 50. Един на сто или на хиляда. Дали президентът щеше да си спомня? а първата дама. Ами онова непознато момче, което бе приело името Итан Гейнс. Дали той изобщо щеше да знае, че е изиграло толкова? Важна роля. Колцина щяха да си спомнят как са умрели или са намерили сиви петна по телата си. Преди да започне агонията, променила плата и личността им. Надяваше се, че никой няма да е запазил спомени отвъд този миг. Надяваше се, че висшата сила ще прояви поне толкова добросърдечие. Сигурен беше, че с времето ще разбере. Време. Точно за това се беше примолила Хана в лазарета в бялото имение. Повече време. Нека те прегърна за миг. Дейв пристъпи напред и притисна Черил в обятията си. Искаше му се да я стиска толкова силно, че тя направо да се слее с него, да се споят сърце в сърце и душа в душа така че никога повече да не се разделят дори и за миг. Щеше да прегърне и момчетата по същия начин да пътуват и да се забавляват, да правят разни неща, които се искали и са отлагали, понеже какъв е смисълът да получиш втора възможност, ако не я използваш. Щеше да си поговори едно хубаво с майк и да увери хлапето, че онези твари няма да се върнат никога, и че това е последното обещание на едно особено специално звездно хлапе. Ужасното обичам, каза Дейв на Черил и очите му се изпълниха със сълзи, но не допусна тя да ги види. Това щеше да я хвърли в паника. Успя да избърши очи в ръкава на сакото си, след това целу на жена си по бузата, по челото и по устните, усещаше тялото и топло и живо, но беше време. Време време да отиде да прибере сина си. Докато вървяха от къщата към пикапа, ръка за ръка, Дейв чу звъна на далечна църковна камбана. Разнасяше се в ясния чист въздух. И още някой си спомня, помисли си той. Онези, които знаеха, щяха да разкажат на света. Всеки по свой начин. Звънът не призоваваше за погребение, нито оповестяваше мъка или загуба, или отказ беше звукът на новото начало. Също както беше казал Итън, помисли си Дейв, докато Черил се настаняваше зад волана, а той се качваше от страната на пътника, предстоеше им интересно и пълно с предизвикателства бъдеще. Нямаше да го пропусне за нищо на света. В 10 сутринта Оливия и Винсент Куинтеро бяха излезли на езда в ранчото. Утре вечер трябваше да присъстват на вечеря с група приятели, с които се събираха всеки няколко месеца. Щеше да бъде в The Melting Pot на East Mountain Avenue. Оливия и Винсент обсъждаха плановете си за круиз по гръцките острови през есента, понеже и двамата винаги бяха искали да видят синьото Егейско море и родните места на героите. Спряха за малко и поседяха под дърветата, които всеки момент щяха да цъфнат. Светът отново се пробуждаше след, както изглеждаше Особено дълга зима. Имаха толкова прекрасни очаквания. Тази вечер, например, се канеха да запалят чиминеята и да гледат изгрева на звездите, да пият по чаша вино и просто да си говорят за живота така, както правят влюбените съпрузи, които са и наистина добри приятели. Простите удоволствия обикновено са най-доброто. И Оливия, и Виктор разбираха, че времето е дар, който трябва да бъде ценен и ако някога се усъмняха в това, винаги можеха да получат точен отговор от магическата осмица. В 10 и 11 минути Джон Дъглас се занимаваше с бумащина в кабинета си, наваксваше с застрахователните формуляри. Когато една от сестрите почука на вратата и надникна вътре. Попита, имате ли нужда от кафе? Не, благодаря. Добре съм. Просто имам толкова работа. О, ще ми направиш ли голяма услуга да се обадиш на Дебора от мое име? Попитай я дали иска да справ Whole Foods и да взема малко паста. Не, забрави, сам ще и се обадя само след няколко минути. Добре, сестрата се намръщи и Джейди разбра, че нещо не е наред. Какво има Софи? Ами, странна работа. Дават го по телевизията, по всички канали казват, че хората чували навсякъде свръх звукови удари. По целия свят. Така. Де. Само тътен и това е всичко. Хеме, въздъхна Джейди. За пръв път чувам подобно нещо. Знам, наистина е странно. Хората направо откачат. Може да е някакъв метеор, който се е взривил в атмосферата, предполагам. Но не би се чувало навсякъде по света, нали? Нямам представа, аз съм просто един стар доктор. Искате ли да дойдете да погледнете? Пускат записи, снимани от хората, чува се и звукът. Джейди погледна към омразната купчина формуляри. Можеше да използва случката като оправдание да стане и да се махне от бюрото. Но, не, по-добре да си довърша задачите. Може би после, благодаря ти. Не бяха минали и няколко минути от излизането на Софи и телефонът звънна. Беше Дебора, звънеше му от къщи. Малката и сестра в Сан-Франциско току-що се обадила с най-странната история, която някога беше чувала в живота си, що ротия за космически кораби и извънземни, които водели някаква си война. И, определено си беше Шантаво. Дебора каза, че според нея двата експеримента на Сиси с Елсе, дето в Бъркли, сигурно почваха да си личат точно сега, след всичките изминали години. Не се и съмнявам, съгласи се Джейди. Слушай, може да се прибера по-рано. Искаш ли да спра, Холфудс, да купя малко паста? Дебора каза, че това ще е страхотно и щяла да се обади на Сиси, си, да се опита да я успокои. Чудесна идея, каза и той. И й кажи, ако пуши трева, да я спре и нея. След това съобщи на жена си, че я обича и затвори телефона все още имаше ужасно много бумаги за оправяне. Когато неземният тътен прозвуча в небето почти над главата й, Реджина Джерико изтърва пистолета в тревата и вдигна глава. Там нямаше нищо. Само небе, по което полека плуваха няколко облачета. Джеферсън седеше на синьото си дървено кресло с изглед към пасищата и царството му в Нюидън. Сянката на големия дъб потрепваше под полаха на вятъра. Пасторът погледна към пистолета и след това се вгледа в лицето на Реджина. А тя си каза, че в погледа му нещо се е променило. Нещо. Но не знаеше какво точно. Пък и си мислеше, че никога не е познавала изцяло този мъж. Зачуди се дали да не посегне към пистолета и да довърши плана си. Все пак не Божият глас беше спасил Джефърсън Джерико от разплата за греховете му. Просто военен самолет преминаваше звуковата бариера. Джефърсън тихо се обади. Не захвърляй живота си, Реджина. Тя спря с ръка, протегната да вземе пистолета. Но след това се изправи, понеже той беше прав. Ще те съсипя и съска. Ще се обадя на всички адвокати в Нешвил. Ще взема свидетелски показания от детектива, ще те разкъсам на парчета. Няма да допусна да нараниш никого повече, Джефърсън. Ти си свършен. Чуваш ли ме? Свършен си, той отвърна, с едва едва доловима усмивка. Щом си рекла? Сериозно говоря. Ще ида да се обадя тук, там и няма да можеш да ме спреш по никакъв начин. Копеле такова. Знам къде са заровени всичките ти скелети. Да, така е, съгласи се той. Тя се наведе да вдигне все пак пистолета, за да го отнесе обратно в бюрото в кабинета му понеже осъзна, че да го убие по този начин, значеше същинско самоубийство за нея самата, а имаше и други методи да го унищожи. Може да оставиш пистолета, където си е, посъветва я Джефърсън. Ще съжаляваш жестоко, обеща Реджина. Ще съжалиш, че изобщо си се раждал, без да го поглежда повече и да цапа погледа си с мръсното му присъствие, тя се извърна и извървя пътеката към английското имение. На мечтите му в земята на кривите му дъги, и когато взе телефона си в коридора, чу тихо пукане, което вероятно беше. Нямаше какво друго да е гръм на Аоспух в кола долу в Нью-Идън, където слънцето превръщаше облицованите с мед покриви в райско злато и църквата на играчите на Едро, сякаш бе направена от бял восък на ръба на стопяването. Кевинастин повика го мистър Новотни. Твой ред те. Момчето се надигна иззад зад бюрото си. Сърцето му тупкаше силно. Притесняваше се въпреки многото положен труд и щателната подготовка. Взе модела на видимия човек и го занесе пред класа. Бъбреци стомах. Дебело черво, тънко черво, панкрас. Черен дроб, далак, бели дробове. Мозък, сърце. Хрумна мучена макета – Колкото и старателно да го бе изработил, му липсва нещо много съществено и то е ужасно важна част от човешкото същество. Но нямаше как да бъде показана в час по естествени науки, понеже нямаше веществено отражение, не можеше да бъде премерена или претеглена. Но въпреки това, без тази съставка, човекът всъщност представляваше празна черупка. Това невеществено нещо се наричаше душа. Когато някой от вътрешните органи пострадаше и животът се окажеше в опасност, намесваше се именно силата на душата, за да подкрепи съществуването на плата. Тя беше жизнената сила, която казваше, че човек или трябва да отстъпи, да се предаде и да умре, или ще има волята да преживее още един ден и още един и още. По неизвестна причина напоследък все тази мисъл се въртеше в главата на Кевин беше размишлявал за душата и как някои хора се огъват пред трудностите, а други се надигат, прашни и окървавени, и продължават напред, все едно на каква цена. Майка му, например, след много тежкия развод. Видимият човек може да беше в състояние да демонстрира всички чудеса на човешкото тяло, цялото великолепие на свръзки и сглобки, но не можеше да разкрие от какво е направен героят, който ден след ден се бори в праведната битка и никога не се предава. Кевин тък му говореше за мозъка. Седалището на разума, когато вратата се отвори и в стаята надникна мисис Бергсън. Изглеждаше изплашена, което незабавно изправи момчето и целия клас на ногти. Случва се нещо, каза тя на мистър Новотни. По всички новини го дават навсякъде. Нещо се случва. Какво точно? Странни звуци в небесата, обясни тя. Свръхзвукови удари. Стотици са навсякъде по света. Помислих си, като сте учител по естествени науки, може да искате да хвърлите едно око на новинарските емисии. Мистър Новотни се поколеба, подпрял брадичка с длани и почуквайки с пръст. После каза: Сигурен съм, че има рационално обяснение и съм сигурен, че хората от новините ще го изтъркат до дупка. А точно сега Кевин ни запознава с проекта си. Искате да кажете. Ще погледна после да и благодаря за сведението. Ким на учителят и когато директорката се оттегли, помоли Кевин да продължи. Бъбреци стомах. Дебело черво, тънко черво, панкрас. Черен дроб, далак, бели дробове. Мозък, сърце. Далеч не е всичко, от което е направен човекът. Далеч не е всичко. Кевин никога не се беше замислял какво се кани да прави понататък, но се зачуди какво ли е да си доктор. Имаше чувството, че си спомня някой да му казва. Може да е било и по телевизията, че е всяко дете, което някога е искало да стане лекар, е сглобявало такъв макет. Не си спомняше точно къде го е чул, но му звучеше разумно. Той продължи нататък. Презентацията му не беше достатъчно дълга да стане скучна, но и не толкова кратка, че да прескача факти, майка му му беше помогнала да засече времето и преживя странно просветление. Някаква част от мозъка му твърдеше, че в събота трябва да отида на боулинг. И то непременно в боул Арама във Форт Колинс. Странна работа. Когато завърши доклада си, постоя безмълвен. Предположи, че се е справил добре. Беше дал всичко от себе си. А какво повече може да иска човек? Прибра си видимият човек. Каза, Май с това свършва всичко. След това се върна на мястото си и денят продължи както обикновено. Чиминея, испанска тумбеста, преносима пещ, най-често глинена, след идването на конквистадорите, придобива широка популярност в Латинска Америка.